Съобщиха, че вирусът, който бе открил професор Каджи, е съвсем нов тип. Класифицираха го като вирус H3 и 6 тип на параинфлуенца и го назоваха вирус Каджи H3. Този вирус предизвикваше сериозни респираторни заболявания сред хората и притежаваше изключително голяма контагиозност. При съвместно заразяване с вирус тип минус А смъртността възлизаше на 70%. На 17 април научният институт по ваксините и серумите на Китайската народна република в Пекин, известен с забележителните си постижения в областта на вирусологията и в който на времето беше изолиран вирусът на трахомата, съобщи, че ваксината за вируса минус А е изключително слаба. За да се създаде необходимият имунитет, били нужни от 3 до 5 пъти по-големи количества, отколкото при ваксината за тип А2. Освен това съществувала опасност и от повторно заразяване. Посочваше се и че оздравяването при заболяване от този тип вируси е изключително трудно. Професор Лон Хайчиан от същия институт излезе с съобщение, че типът минус А не се развива добре в кокоши зародища. Не се развивал толкова добре, както до сега известните вируси на грипа, и било по-подходящо вместо кокоши зародиш да се използва мембрана от овча плацента. Вирусът се развивал добре и в клетки от човешка плацента, и в клетки от костен мозък на маймуна. Макар от гледна точка на структурата на антителата да бе близък до вирусите типа, оказа се, че е абсолютно нов тип, затова бе по-подходящо да се нарече тип Е. Бе допълнено и че вирус минус А предизвиква не само респираторни заболявания, но и различни увреждания на нервната система. Вирусологичният отдел в научния институт на известната френска фармацевтична фирма Рон се присъедини към казаното с мнението, че при сърдечно болните това двойно действие на вируса в резултат на увреждане на симпатичната нервна система лесно може да предизвика сърдечна парализа. На 20 април Световната здравна организация публикува официална декларация. Заболяванията от тибетски грип по всяка вероятност ще придобият характер на пандемия, подобна на тази на испанския грип през 1918-1919 година. Предполага се, че грипът, предизвикан от вирус тип минус А, който се разпространява сега, ще предизвика ситуация подобна или даже по-тежка, отколкото по време на азиатския грип през 1957 година или на испанския през 1918-1919 година. За период от около една година испанският грип се прояви на три вълни и по време на най-силната от тях бе обхванал над 1/3 от населението на Земята, като починалите наброяваха близо 20 милиона. Така жертвите, взети от него, надминаха по брой загиналите в Първата световна война. В това отношение той значително се различаваше от появилия се по-късно азиатски грип, при който броят на умрелите спрямо общото количество заболели бе сравнително малък. Тип минус е нов вид, който съвсем не прилича на известните до сега вируси от типа А. Поради това се смята, че в целия свят не съществува човек, който да притежава имунитет спрямо този вирус. От установените факти стана ясно, че самият вирус минус А има различни форми и притежава голяма способност за мутации. При това смъртността при регистрираните случаи на заболяване е средно 15%, а максимумът е 30%, от което може да се заключи, че новият вид ще бъде много по-страшен от испанския. Опасността нараства и поради наличието на паралелна епидемия, причинена от вируса на парагрип тип 6, открит в Япония от професор Каджи, а също и поради трудностите по създаването на ваксина, тъй като по целия свят върлува нова болест по домашните птици, болестта от Нюкасъл. Вземайки предвид тежестта на ситуацията, за организира щаб за борба срещу тибетския грип и реши да създаде единна световна система за борба с епидемията, като всяка страна е задължена активно да съдейства за получаването на точна и навременна информация. Тук бихме искали да припомним, че обикновените хора по света смятат грипа за сравнително леко заболяване. Нужно е здравните служби във всяка една страна да употребят всички сили, за да обяснят сложността на положението, особено при сегашната епидемия, и да осигурят сътрудничеството на широките маси при вземането на защитни мерки. Поради трагичното стечение на различни обстоятелства тибетският грип вероятно ще се превърне в сериозно предизвикателство към цялото човечество. За разлика от публикуваните досега документи на ЗОТОН на декларацията беше изключително тревожен.
Въпреки това представителят на Чехословакия ВЗО, професорът епидемиолог Ф. Копек, настояваше в съобщението да влезе и изразът, подобно на голямата чумна епидемия, която през 14 век унищожи една трета от населението на Европа, и тибетският грип ще се превърне в страшна болест. Естествено, като се имаше предвид, че подобно изявление може да предизвика паника, такива крайни формулировки не влязоха в текста, но епидемиолозите от целия свят се разтревожиха и погледнаха под съвсем друг ъгъл епидемията, причинена от вируса тип минуса. Като се вземе предвид паниката. Да, в момента, в който се изправиха пред една действително огромна опасност, специалистите не се решиха да разкрият истинското положение. Ако сериозността на ситуацията, която можеше да бъде разбрана само от специалистите, се узнаеше от всички, в обществото щеше да се породи страшна паника и... Действително на епидемиологията бе нанесен силен удар, рече с мрачно лице Робърт Маклистър, млад служител в секретарията на ЗО, докато разгръщаше документа, събрал информацията за грипа от целия свят, Англия, Франция, Германия, Италия, Чехословакия, Унгария, скандинавските страни. В Украина смъртността надминава 20%, после идва Перу. Мексико, Гватемала, а във вътрешността на Еквадор цялото индианско население е покосено. От грип. Само от Китай още нямаме точна информация, прибави Маклистър, който изпитваше известна неприязен към комунистическите страни. Но с Китай винаги е така. Що се отнася до епидемиите, Китай е страна, заслужаваща уважение, професор Албер Дюбоа погледна с укор младия служител. Това е огромна страна и като се имат предвид големите разстояния, такъв доклад не може да бъде изготвен бързо. При това по време на Корейската война Китай бе атакуван от военновъздушните сили на САЩ с бактериологично оръжие. Съвсем скоро след основаването си КНР, разполагайки с оскъдни средства и малко хора, създаде епидемиологичен институт. Известно е, че днес Китай е страната с най-малко комари и мухи. От 1952 година там започна патриотично движение за хигиенизиране. В Китай движението за унищожение на вредните насекоми възникна като противодействие срещу водената от САЩ бактериологична война. По това време, за да разпространява бактерии, американската армия използваше комари, мухи, полски мишки, паяци, бълхи и други преносители на епидемии, като ги хвърляше от самолетите. Вие говорите така, професоре. Без да скрива раздразнението си, възрази Маклистър. Но имате ли конкретни доказателства, че по време на Корейската война САЩ са използвали бактериологично оръжие? Професор Дюбоа впери воднистите си очи в младия американец, който от желание да стане добър лекар известно време бе работил като стажант в болница, но никога не се бе занимавал с научна работа. Потомък на стар американски род от Мериленд, син на сенатор, той току-що бе навършил 24 години. Боб, рече професор Дюбоа, с нотка на близост в гласа си, фактите са потвърдени 98%. Не, какво говоря, учените, които по онова време извършиха проверката, бяха сигурни 100%, че това е неоспоримо. Но като конкретни доказателства само 2% са недостатъчни. При това тогава САЩ и Китай бяха две воюващи страни. Поради политиката на САЩ в общото събрание на ООН, Китай се смяташе враг на ООН. Дълги години на тази страна не й позволяваха да стане член на ООН. По онова време комунистическият лагер се ръководеше от Сталин и ненавистта, зародила се между него и Труман, се разпространи из целия свят. Всъщност светът се подготвяше за война. Аз и сега съм склонен да мисля, че точно тогава, през 50-те години, бе Третата световна война. Макар и да не се стигна до действително използване на оръжие, по своята същност това беше война. Каква стойност имат изявленията на учените в такъв период? По време на Втората световна война учените от неутралните страни излязоха с заявление, че желаят да проверят конкретните доказателства, че САЩ са завършили и се готвят да използват атомната бомба, а Германия – ракетите Фау, но какъв ефект имаше това заявление? Професоре, провеждали ли сте проверки в Китай, на място? Тогава бях млад, професорът свали очилата си и разтърка очи.
През февруари 1952 година, след призива на китайския професор Гоможо, Международната комисия на учените за проверка на фактите за използването на бактериологично оръжие в Корейската бойна под ръководството на английския професор Нидъм се отправи на самото място. Тогава аз съпровождах френския представител господин Марте и поради известни причини носех друго име. И тогава Маклистър гледаше професора изпитателно. Комисията публикува доклад от 700 страници, професорът замълча за миг. Резултатите пораждаха подозрение, Робърт Маклистър. Доказателства за някаква пряка връзка между нахлуването на американски самолети в Североизточен Китай и появата на огромно количество насекоми, носители на болести, нямаше. Но учените до един бяха сигурни, че САЩ са подозрителни. Нямаше преки доказателства, упорствуваше Робърт. Случвало се е да има. През януари 1952 година в Ансан в Северна Корея беше свален американски самолет Б-26 с двама пилоти на борда. Лейтенант Инък и лейтенант Джон Куин, струва ми се, че така се казваха. На американската база Ивакуни в Япония, спорил техните показания, те са били обучени да водят бактериологична война и в средата на януари 1952 година са хвърлили над Северна Корея общо около 10 бактериологични бомби. Тези показания са резултат от промиването на мозъците, нетърпеливо рече рижият Боб, казват, че рижият цвят на косата говори за упорит характер. По това време промиването на мозъците стана известно по целия свят. По същия начин се оправдаха и съответните американски служби, кимна професорът. Обаче имаше нещо, което изобщо не можаха да скрият. Преди всичко относно използването на бактериологично оръжие. Струва ми се, по време на отстъплението на американската армия през 1950 година се разкри, че в лагера за военнопленници на остров Коче с пленниците са били провеждани опити, слагали им инжекции с чумни бактерии и ги освобождавали, това са факти. Изглежда, че от юни 1950 година до средата на 1952 година в големите градове и вододайни зони в Северна Корея и в селскостопанските райони на Североизточен Китай започнаха да се разпространяват различни видове болестотворни микроорганизми, на едрата шарка, на холерата, чумата. Като преносители се използваха мишки, бълхи, плъхове, паяци, мухи, комари, миди, птици, картофи, бобови растения, дъбови листа, царевица. Кажете, професоре, вие наистина ли мислите, че това го е извършила американската армия? Пребледнял, стиснал устни, Боб се бе втренчил в дюбоа. Да, така мисля, Боб, промълви професорът. След време ми попаднаха неоспорими доказателства. Съвсем случайно. Само че това беше много по-късно и поради тази причина не им дадох гласност. По време на Корейската война една част от бактериологичния материал се е изработвала в Япония, от лекари от бившата императорска армия, и част от учените са се занимавали точно с това. На Боб сякаш му зашлевиха плесница. Младият американец с пуританско възпитание, потомък на старот от източните щати, изглежда, не желаеше да се разкрият миналите престъпления на неговата родина, пък ако е имало такова нещо, то за него си съществува сериозна причина, та комунистите са къде-къде по-лоши. Всичко е било извършено в името на справедливостта. По-големият брат на Боб, след като завърши Йелския университет, работеше по времето на Кенеди в американския корпус на мира. Но той, най-малкият, галеникът в семейството, винаги се бе възмущавал от саркастичния, дори циничен тон, с който брат му говореше за политиката на своята страна. Не бих искал да говоря за мъртвите, но... Продължаваше професорът. Казваха, че причината, поради която генерал Дъглас МакАртър звезда бе свален от поста си, била, от една страна, заплахата, че ще употреби атомни бомби. Но аз си мисля, че съществува и още една, те нали се изясниха фактите за провеждането и провала на бактериологичната война. Боб, не знам дали МакАртър носи пряка отговорност за тази мръсна работа, но във всеки случай именно той отговаряше за всички действия на американската армия по онова време. И като си помисли човек, че МакАртър нямаше намерение да води с Китай истинска война и да използва атомни бомби, което е къде-къде по-опасно от бактериологичната война. Ако на материка се стигне до решителна схватка, нима ще се ограничат само с използването на бактериологично оръжие?
Звезда американски генерал 1880-1964, който по време на Втората световна война командува въоръжените сили на САЩ в далечния изток, а от 1945 година окупационните войски в Япония. През 1950-1951 година ръководи интервенцията срещу КНДР. Б. П. Р. Робърт Маклистър вече не гледаше към професор Дюбоа, а навел глава, се взираше в ръцете си. Говоря ти тези неща, защото искам да разбереш, че дори в нашата работа, посветена на опазването на здравето на хората, е възможно да се поставят и политически препятствия, Боб. Отделните хора действуват по различни начини, пък и никой не е глупав. Дори и глупакът в някои моменти проявява ум. Но от гледна точка на цялото човечество съществуват много неща, които са направо безумие. От една страна, медицината спасява хората, а от друга, се използва при разработката на бактериологичното оръжие. Така и с ядреното оръжие, и с промишлената електроника. Помагат на човека и едновременно съдействуват за неговото унищожение. Нещата са тръгнали към унищожение и кога най-сетне човечеството ще осъзнае, че е едно неделимо цяло? И ще е добре, ако до тогава унищожителните сили не предизвикат катастрофа. Ако политиците от всички страни погледнат трезво, реалистично, няма ли да се прекратят ядрените опити? Доказано ли е, че САЩ са използвали такова нещо? С хриплив глас попита пак Боб. Нямам причини просто ей така да критикувам твоята страна, отвърна професорът. Виж какво, по време на Втората световна война бях в плен, избягах и станах мак и звезда. Желаях да узная какво представлява войната. Мене са ме разпитвали в гестапо. Имало е, естествено, разлика, но и ние разпитваме. И не само САЩ се готвят за бактериологична война. И СССР, и Великобритания също провеждат подготовка. И моята страна, Франция, също. И всякакви там незначителни страни в Южна Америка, в Източна Европа и в Близкия изток. И НАТО. Но само Япония по време на Втората световна война и САЩ по време на Корейската война действително са употребили бактериологично оръжие. Мисля, че и Франция имала намерение да го използва по време на войната в Алжир. Изглежда, че на източния фронт и нацистите са правили ограничени опити с бактериологично оръжие, но тъй като в Европа страните не са големи и е съществувала опасност заразата да обхване целия континент, те са предпочели отровните газове. Та нали и съюзните войски са пристъпили към употребата на отровни газове. Но във всеки случай днес няколко десетки процента от учените от целия свят пряко се занимават с разработка на оръжия за масово поразяване. В момента, когато ние се стремим да спасим света от епидемиите, други специалисти пък се занимават с проблема как би могло по-сигурно и по-бързо да се разпространяват страшните заболявания, как би могло да бъде унищожена епидемиологичната система на въображаемия противник. При това те получават много повече средства и разполагат с много по-съвършена апаратура, отколкото ние. Щом противникът притежава такова оръжие, трябва да го притежавам аз. В такъв омагьосен кръг е и въпросът за ядреното оръжие. Затова в плана за триетапното пълно разоръжаване, предложен на времето от Хрущов. Звезда по време на Втората световна война така са се наричали френските партизани. Б. П. Р. Професоре. Мрачно рече Робърт. Мислите ли, че днешният тибетски грип също е резултат от подготовката на някоя страна за бактериологична война? Това вече е крайност, засмя се професор Дюбоа. Едва ли някоя страна ще изследва грипа, за да го използва в бактериологична война. Но за да се твърди, че съществува възможност да се появи нов вид вирус, като този. Не, почакай. Почакай. Професор Дюбоа помисли малко. Не, че няма такава възможност. Но. Професорът се засмя. Мисля си, че едва ли. Първият грип. Професорът се обърна към рязко отворената врата, младият човек вече бе излязъл. Албер Дюбоа въздъхна дълбоко и започна да разлиства доклада, оставен от Робърт Маклистър. Тази информация ще премине в ръцете на специалистите по статистика, ще се определи и характерът на днешната епидемия. Понятието картина на пандемията представляваше новото мислене в епидемиологията, въведено от професора.
Според него една епидемия носи не само характерните черти на причинителя, но и специфичните белези на дадено общество, като включва под определен показател съществуващата до тогава епидемиологична мрежа, общите познания за болестта, климатичните условия и други фактори. По такъв начин се определяше вида на самата епидемия и се изграждаха предположения. Също както при определяне на общата стратегия при война. Не. Помисли си мрачно професорът. Този път може би действително ще бъде като война. Все пак е добре, че е само грип, ако беше нещо по-страшно, като например, чума. Международната епидемиологична мрежа вече бе понесла силен удар. Този удар бе унищожителен за някои страни и безсилни да се справят с проблема, те оставяха нещата да се развиват без всякаква намеса. Основаването на единна световна система за борба с епидемиите, която да притежава информационна мрежа и гъвкавост, позволяваща взаимен обмен на екипи от епидемиолози, в действителност все още бе само в проект. При създалото се сега опасно положение се предприеха бързи действия в тази насока, но всъщност учените по-скоро се страхуваха, че няма да успеят да спрат епидемията и не бяха толкова подготвени за борба с нея. Странно нещо. Навел глава, мислеше професор Дюбоа. За ушки, болестта от Нюкасъл, парагрипха, 3, грип минуса, а и миксовирусите, изглежда, те всички са започнали гигантска атака. При това почти всички са някакви мутации. Дали е случайно? И вирусите на болестта от Нюкасъл и на заушката си приличат. Ами ако случайно тук има обмен с типа А, но вирусите на грипа се различават по големина и форма. Изглежда, че все още не е възможно да настъпи общо изменение. Ако е така, съвместното съществуване на двата вида случайност ли е? Или има нещо, което е задвижило цялата система на миксовирусите? Професорът се надигна и погледна през прозореца, за да отпочинат очите му. Беше ясен следобед. Пролетното слънце лееше светлина. Да, човек не знае и все още не разбира толкова много неща. Но след време може би ще ги узнае. Като учен съдя по сегашното развитие на науката и съм напълно уверен в това. Обаче за да се изясни нещо, винаги е необходимо време. А пък днешното положение е нетърпимо. Дано докато все още не сме подготвени, да не връхлети някое бедствие, с което хората от нашата епоха не биха могли да се справят. Професор Дюбоа изправи глава и се надигна. Какво ли ставаше с него днес? Обзело го бе странно, фаталистично настроение. Изглежда, заради разговора с младия човек за бактериологичната война. Противопоставяйки се на яростните атаки на новата разновидност на грипа, епидемиологичните екипи в света преминаха от изработването на ваксина с оплодени яйца към тъканните култури и започнаха решителна подготовка за тежка борба. Обаче те не забелязваха, че лека по лека страшната сянка на тибетския грип плъзваше из целия свят. Вирусът, най-малкият жив организъм в този свят, е една изключителна загадка, която е на границата между живата и неживата материя. Най-малките вируси са 21 милимикрона в диаметър, което е равно на 1 върху 50 000 от милиметъра, а вирусът на тютюневата мозайка е с диаметър 15 милимикрона. И вътре в дупчица с диаметър 20 ангстриома звезда се съдържа рибонуклеинова киселина, в която са скрити механизмите на живота и наследствеността. От момента, когато Леофлер и Фрош звезда доказаха съществуването на вирусите, вече близо век много учени се занимават с тяхното изследване. През 50-те и 60-те години появата на електронните микроскопи с разделителна способност над 5 ангстриома, новите открития в областта на култивирането на микроорганизмите, кооперирането в различните отрасли на науката като биохимията, молекулярната биология, молекулярната генетика, изследванията на рака, използването на компютри и изследванията в международен мащаб позволиха на вирусологията да извърши качествено нов скок. Звезда 1 ангстриом е равен на 1 върху 10 милионна част от милиметъра. Атомите на тежките метали имат диаметър равен на 2,5 ангстриома, а дължината на вълната на обикновената светлина е равна на 5500 ангстриома. Б. П. Р. Звезда немски бактериолози. Б. П. Р. Въпреки че отдавна се очакваше да се открият лекарствени средства против вирусните заболявания с широк спектър на действие, подобни на антибиотиците,
които обаче са ефикасни единствено срещу бактериите, досега официално бе съобщено само за две от тях, без да се брои създаденият през 1962 година от Кауфман 5-йодо, 2-диоксилизин, влияещ само върху вируса на херпеса, като клиничното им действие още не беше потвърдено. Клиничното приложение на веществото, намесващо се в процеса на развитие на вируса, интерферона, се намираше още в процес на експериментални изследвания. И тъй в борбата срещу вирусните заболявания не оставаше нищо друго, освен да се търси ваксина, създадена чрез разделянето и култивирането на болестотворните вируси, метод, известен още от времето на Дженер Звезда. Обаче при вирусите, от които днес са известни над 400 вида, а навярно съществуват и множество неоткрити, в рамките на един и същи вид лесно се появяват разновидности и е напълно възможно внезапно да се зародят мутации с непредсказуем характер на действие. Звезда, английски лекар, 1749-1832, открил ваксината срещу едрата шарка. Б. Пехре. Случи се дори нещо повече. Разкриването на сянката на този загадъчен вирус, както и определянето на границите на неговото болестотворно действие, значително се забавиха. Не оставаше друго, освен да се твърди, че е трагична случайност. Ала колко такива трагични случайности могат да се струпат наведнъж? Тъй наречените сериозни инциденти също са резултат от струпването на трагични случайности. Тогава различните устройства за безопасност едно след друго излизат от строя и в даден момент се стига и до инцидент. Да вземем, например, аварията в атомната електростанция в Канада през 1952 година, която е първото в историята произшествие с ядрено устройство. Или скъсването на една язовирна стена във Франция. Но защо да търсим примери толкова далече? Припомнете си случая с голямата влакова катастрофа в Япония, който е още пресен в паметта ни. А има и моменти, когато пак случайни обстоятелства могат да изиграят ролята на балансир и да предотвратят инцидента. Всички знаем как през 1957 година по време на тренировачен полет бомбардировач Б-47 на американските Би-Би-Си хвърли по погрешка водородна бомба над щата Северна Каролина. Тогава за щастие бомбата не избухна. Ала погрешното изпускане на такова страшно оръжие в един толкова населен щат не е ли трагична случайност? При това в последствие от проверката на водородната бомба се установи, че от 6-те предпазни устройства 5 са били повредени. Само благодарение на последното, 6-то, взривът е бил предотвратен. Ако преброим трагичните случайности, включително и погрешното хвърляне на бомба, до тук са се струпали 6. А фактът, че не се е прибавила още една, 7-ма случайност, нима не може да се нарече щастие? И освен това, в света между природата и създаденото от хората безумно общество постоянно съществува опасност, както между барута и огъня. Само благодарение на съдбата ли тези неща се срещат случайно? Та нали самият барут не представлява опасност, само едно химическо съединение, което може да промени състава си и да се превърне в най-обикновен прах. Пламъкът на кибритената клечка е само едно трепкащо огънче, горящо десетина секунди, и най-опасното, което може да стори, е да опари палеца ви. Обаче когато барутът срещне случайно огънчето на кибритената клечка, епидемиологичните екипи, повели отчаяна борба с вируса, все още не бяха забелязали пълзящата сянка. И както се случва винаги при големите трагедии, ако признаците за тях не бъдат открити на време, в един миг става вече късно. Заплахата на тибетския грип започна да надига глава, когато в северното полукълбо настъпи най-приятният сезон в годината. Дните бяха слънчеви, духаше свеж, прохладен вятър, току-що раззеленилите се дървета и храсти радваха окото. Метеорологичните прогнози обещаваха хубаво време в целия свят. Туристите плъзнаха навсякъде, и в Европа, и в Азия, и в Америка и Африка. След 3-годишната рецесия на западните пазари настъпи оживление. Заедно с подготвящото се съкращаване на въоръженията през тази година в търговските отношения между Изтока и Запада настъпи бум. Тема на месец април стана известието за големия космически успех на СССР, пилотиран кораб обиколи Луната. Всекидневниците непрестанно информираха за космическия герой. В една от развиващите се страни на Източна Африка при атентат бе убит президентът. Подписването на договора за прекратяване на военните действия във Виетнам бе осуетен от преврата, извършен от десните сили в страната.
Разводът на най-известната телевизионна звезда Мей Розалин предизвика голям шум. В Япония аферата с корупцията по повод построяването на новата столица поизпоти правителството. Съобщенията за жестоки престъпления, за транспортни произшествия, за смъртността от тибетския грип, за принудителната ваканция на училищата от първата страница преминаха на втора, на трета, на пета. Както и преди, в рубриката за дома публикуваха призивите на Министерството на здравеопазването за борба срещу грипа. По време на Златната седмица избягвайте многолюдните места. Ала все още хората не знаеха, дори и учените не се бяха досетили. Глава 3 Римско. Началото на лятото. 1. Съединените американски щати. Форт Мид, щат Мериленд. В една от подземните зали на огромното бяло здание на Пентагона един от шефовете на разузнавателното управление, подполковник В. Слушаше доклада на своя секретар за събитията, станали по време на неговото едномесечно отсъствие. Това е за Китай и за Азия, рече секретарът, предавайки на подполковника материалите. За сега няма нищо ново. Изглежда, Китай все още не е възобновил опитите си с ядрено оръжие. Не са напълно изяснени тактико-техническите данни за бомбардировача, китайско производство. ЦРУ пак претърпя поредния си провал във Виетнам. В Макао са изчезнали двама агенти на ЦРУ. Загуби от наша страна. Попита подполковник В. Няма. Подполковникът кимна утвърдително и подписа документите с флуоресцентно мастило. Сетне Европа, каза подчиненият. Но може би преди това ще разгледаме Централна и Южна Америка. Да, по-добре така. В строя на ВМС на Куба са влезли три нови атомни подводници. Две от тях са стари, съветски, но третата е нова и за сега още не е ясно дали не е пък източно европейско производство. Съществува дори предположение, че е английска. Щом снимките от въздушното разузнаване бъдат готови, ще можем да определим по-точно. Какво, английска ли? Недоволно промърмори подполковникът. В Портсмът техни водолази шпионираха наша подводна лодка. Това е стара история, засмя се служителят. В Бразилия е разкрита тайна военна организация, чието ядро е съставено от бивши нацисти. Но, изглежда, не е нещо важно. След това Европа. Там май има изтичане на информация от тайните секретни операции на армиите от страните на общия пазар. След като следващата седмица се направи анализ, ще се проведе вътрешно съвещание. В Африка след атентата са се зародили вълнения на източния бряг. Подробностите са в този документ. В Средния изток освен манифеста на Сирия друго важно няма. Според доклада от Анкара след проваляне на план БВ-8 операцията е прекратена временно. БВ-8. Подполковник В. Присви очи. Погледна сурово изпод прошарените си руси вежди. Това военен план ли е? Изглежда, сделката се е провалила, отговори служителят. Казват, че посредниците не са се явили. Чакай малко, подполковникът се замисли. Искам да науча подробностите за този провал. Нима тия от ЦРУ са взели инициативата в свои ръце? Не може да бъде. Такова нещо. Служителят свира мене. Не, аз не знам. БВ-8. Подполковникът захапа мустака си. По този въпрос аз имам отношение. Друго? Няма. Добре тогава. След като подписа документите и изчака секретаря си да излезе, подполковникът взе телефона. Свържете ме с Стентън, рече той. Тутък си в слушалката се чу глас. Стентън, аз съм. Сега изслушах доклада. БВ-8 се е провалил, така ли? Бих искал да науча подробностите. Навярно знаеш. Тогава и аз говорих на съвещанието. Именно аз препоръчах професор Майер от Научно-изследователския институт към сухопътните сили. С Майер сме близки. Подполковник В. Чу как в слушалката отсреща прокънтя силна кашлица. Стентън, подполковникът се намръщи. Ти също ли си болен от този проклет грип? Защо не си се вакцинирал? Или ваксината не действува? По дяволите? Е, тогава добре, не идвай тук, не разнасяй и при мен вирусите. След това ще изготвиш подробен доклад. И добре го дезинфекцирай. На вратата се почука и в стаята влезе младата машинописка. Подполковник, за следобедното съвещание. Тя не успя да довърши и силно кихна.
Подполковникът се хвана за ръба на бюрото и втренчи злобен поглед в рижата красавица, която без компрес на гърлото, влажни очи и зачервени от високата температура бузи. Млъкни. Кресна той. Застани я и там, обърни се и тогава говори. Гледай да не издишваш силно в тази стая. Но, подполковник, документите. Каза тя с гъбнив глас и смъка потисна кашлицата си. После се обърна и избърса носа си с розова кърпичка. Сетне момичето отново извърна към подполковника лицето си, с червен нос и сълзящи очи. Имаш ли температура? Кисело попита подполковникът. Връщай се вкъщи, направи си синапе на баня на краката и си легни. Нали така ще е по-добре? Именно за отбраната на страната. Но, подполковник, болните от грип са много, машинописката кихна. Аз не трябваше да идвам. Този грип е много опасен. Лошо ми е, трябваше да си взема отпуск, но... Е, добре, миско, нали, подполковникът смекчи малко гласа си. Оставете документите и си вървете. Както е тръгнало, този грип скоро ще се превърне в заплаха и за Министерството на отбраната, и за изпълнението на дълга по отношение на отбраната на страната. Щом машинописката затвори вратата, подполковникът изведнъж притисна носа си с палеца на дясната ръка и застина така. После боязливо дръпна палеца си и тутък си силно кихна. Подполковник В. Неволно се прекръсти и гръмко изруга. Ню Йорк, 55 улица, Хотел Сейнт Режис. На вратата на един от луксозните апартаменти в Хотел Сейнт Режис се почука. Показа се здрав, набит мъж и покани вътре госта, човек с конска физиономия и глуповато изражение на лицето. Кога е тръгването? Попита човекът с конската физиономия, хвърляйки шапката си на канапето. В 9 часа. Има още 2 часа. Събличай се, здравенякът се приближи до масата, където бяха сложени бутилки, и рече, пини си. Тук няма подслушвателни устройства. Може ли някой да гарантира такова нещо? Момчетата, които поставиха подслушвателните устройства в стаите на Съветското посолство във Варшава. Здравенякът се усмихна и му подаде чашата. На здраве! По дяволите! Двамата пиха. Здравенякът кихна и от устата му се разхвърчаха пръски. Заразил си се в Близкия изток, засмя се гостът. В Армения. Здравенякът докосна лицето си с ръка. Как беше във Виетнам? Грип няма, конската физиономия свъ си вежди. Но във всеки случай превратът не успя. Главният беше бесен. Боса го смениха, а аз от идния месец съм в Африка. Обитателят на апартамента наведе глава. Аз също не успях да получа премия. Говорят, че в Турция сте си съперничали с ония типове от Министерството на отбраната. Те първи започнаха, макар вече да се бе зачервил, здравенякът продължаваше да отпива. Отделът на ЦРУ за Близкия изток беше пренебрегнат. Те там положиха повече усилия за свалянето на правителството в ОАР, отколкото за сделката. Сделка ли? Да, по искане на шефовете от армията онези от разузнавателното управление на отбраната опитаха да се свържат с групата на промишления шпионаж, интересуваха се дали ще могат да получат. Какво да получат? Мъжът с конската физиономия си наля малко сода и повечко бърбен. Едва ли ще е информация за ядрените ракети? Сега, във века на всеобщото разоръжаване, премахването на ядреното оръжие. Бил. Здравенякът, чието очи бяха зачервени още преди да почне да пие, вдигна глава. Ти мислиш ли, че действително е възможно такова всеобщо разоръжаване? Президентът е с сериозни намерения, онзи с конската физиономия присви очи. Разоръжаване. Ами военните, дето ще ги уволнят, ами големите фирми, какво смятат да правят? Ами ние? Не, такова нещо е невъзможно. Мъжът удари си умрук коляното си. Президентът е червен. Хванал се е на въдицата на руснаците. Затваряй си устата, бред. Казвам, че няма да стане. И преди се е случвало. Имаше един президент, който бълнуваше подобни неща. Обаче не можа да ги осъществи. Това ти. И главният е против, и Министерството на отбраната, и Държавният департамент, сред тях има много хора, които са против. Така и в Сената. Вице-президентът е бесен. Не е възможно, Бил. Ние няма да позволим. Например, в Тексас. Бред. Мъжът с конската физиономия, когато наричаха Бил, се намръщи. Много дрънкаш, Бред. Е, добре. За какво говорехме?
Какъв беше обектът на сделката? А, за това ли? Бред се засмя. Как мислиш, откъде беше открадната тайната? От Чехословакия. От Англия. Бред отново се засмя. Имам много приятели от ми, 6. Заедно сме работили. Бих искал сега да им видя физиономиите. А какво беше това? Чакай малко. Отначало разбрахме, че тия от разузнавателното управление на армията подготвят нещо. Но не знаехме с каква цел. Обаче там пристигна един човек и започна да работи заедно с тях. Тогава си съставихме горе-долу представа. Кой беше той? Професор Майер, Бред намигна, от института в Форт Детрик. Бактерии ли бяха? Да, от съветски източници прехванахме информация, че навярно във военния вирусологичен институт в Великобритания са създали нещо ужасно. Обаче имаше причини да се погорещим малко с военните. Така или иначе, тези бактерии ли, вируси ли са откраднати от Форт Детрик? Аха. Аз го чух от един приятел от ФБР. Изглежда, в началото това са били някакви странни бактерии, които специалистите от авиационния институт в Брукс открили в космоса. А, ония ли, дето се размножавали в неограничено количество и било трудно да бъдат унищожени? Да, те са. Навярно в Форт Детрик са ги изследвали, но точно преди една година ги откраднали оттам. Положението е такова, че ако разберем къде са продадени, англичаните ще се успокоят. Бред пак кихна. И тогава. Бил си наля трета чаша бира. Преговорите вървяха успешно, или поне така ни се струваше. Но по едно време ония вдигнаха цената. Докато в разузнавателното управление на армията се мотаеха, ония ни ги предложиха. За колко? 130 000 лири стерлинги. Попрекалили са. Бил се намръщи. Трудна работа. Ония са разбрали, че вие си съперничите с Министерството на отбраната и са вдигнали цената. Естествено, ние питахме боса. Той рече не се безпокойте, в Берлин ще ги изхитрим, преди да им ги дадем. В брой ли приготвихте сумата? Разбира се, ония не са Цицерон звезда, а компаниика, която трудно ще излъжеш. Звезда германски шпионин, който по време на Втората световна война е работил в посолството на Великобритания в Анкара. Б. А. Цицерон. Бил се засмя. Това е стара история. Тогава в разузнавателното управление решиха да сключат сделката в Истанбул. Ние пък чакахме в Анкара. Партньорите твърдяха, че вече взели стоката. В Англия още не беше се вдигнал шум. Изглеждаше, че всичко върви както трябва. Ние все пак следяхме тия от разузнавателното управление, имахме намерение здравата да ги изиграем. Обаче, провалиха ли се нещата? Партньорите в сделката изведнъж заявиха, че се отказват. Помислихме, че разузнаването има пръст в тая работа, но не беше така. В края на краищата нещата се потулиха. Да не би комунистите да са им предложили по-добра цена. Не бяха от тези, дето ще тръгнат с червените. Първо, защото ще подронят авторитета на професията, освен това. Какво? След като са били заставени да чакат на празно, някои се стремят вече само към парите. Но тези не бяха от отчаяните. Пък ако са го продали на руснаците, нямаше да ни правят предложение. Да, така е. 2-3 дни след това Карлски от военния вирусологичен институт в Брайтън, Великобритания, се самоуби. Може би се е случило нещо и аз предполагам, че макар и да са го откраднали, е станал някакъв провал. Този път кихна бил с конската физиономия. Хей, да не съм се заразил? Засмя се гръмко той. Да не би бацилите на тибетския грип, който сега е на мода, да са онези, откраднатите, а? Едва ли. Бред също се засмя. Едва ли грипът има такава сила, че да се използва за бактериологична война? Ако все пак решат да го използват, ще раздадат на войниците по бутилка с нещо загряващо и готово. И двамата се засмяха в един глас. И заради това не получихте премиални. И сега вместо отпуск те чака операция срещу Куба. Бил се почеса по врата и разтърка за червеното си лице. Мога да отида в Майами. Зле ли ще е? От сега нататък там ще са само горещини, бил с недоволна физиономия разхлаби вратовръзката си. А ти къде отиваш? В Канада, Паглош. На странно място отиваш. Учените по целия свят, дето са ги купили левите, се събират там на конференция.
Прекратете войната, дайте гласност за тайните оръжия за масово поразяване. Нима не си чувал за Пъглошката конференция. Учредена е през 1957 година по призива на Бертран Ръсел и Айнщайн. Сега ще се състои 20-та поредна конференция. Този Ръсел не е ли бащата на Олдърмастънските походи звезда, Ким Набред? Ще следиш тези, розовите звезда от Пъглош. Звезда Олдърмастън, град в Великобритания, близо до Лондон, център на атомната промишленост на страната. Преди 50-те години от този град започват Нар. Олдърмастънски походи на английските борци за мир. Б. П. Р. Звезда по времето на президента Кенеди по отношение на група прогресивни учени от Харвард започва да се употребява терминът розови, в смисъл червени, но не до там. Б. А. Само ще ги поизучим малко. Може би ще настъпи разкол и сред тях. Старият номер. Те издават най-секретните тайни за отбраната на страната, Бред затвори очи и задиша тежко. Да се следят учените. Само че този път дали ще мине номерът? Ще им покажем, рече Бил. Ей, какво ти става? Висока температура ли имаш? Изглежда, пинах повече, отколкото трябваше, Бред стана, поклащайки се леко. Ще отида да си поразхладя главата. Бред се запъти към банята, разположена срещу спалнята, а Бил се замисли дали да пине още малко, или да спре до тук. В банята заплющя душът. Бил усети, че носът го смъди. Това не е шега. Дали наистина се е заразил? Изведнъж от банята се разнесе някакъв шум. Ей, Бред, какво става? Извика Бил с пиянски глас. Падна ли? Отговор нямаше. Само водата продължаваше да шурти. Бил неволно вдигна глава. Стори му се, че чува стон. Скочи и тръгна към банята. Бред, заблъска по заключената отвътре врата. Бред, какво се случи? Бред. Шум от течаща вода. Бил на остри уши. Освен шуртенето на водата от душа, шум се чуваше и във водоотводната тръба. Бил отстъпи малко, а после блъсна вратата с все сила. Тя не се поддаде. Тогава Бил извади портфейла си, измъкна от него целулоидна пластинка, пъхна я в процепа, ключалката щракна и вратата се отвори. Първото, което видя, бе едрото тяло на Бред, паднал по долни дрехи във ваната. Без да спира душа, Бил хвана Бред за рамото, но той се свлече на пода. На лицето му бе застинала гримаса, зъбите бяха здраво стиснати. Пулсът не се усещаше. Бледен като платно, Бил се изправи и тогава забеляза, че неволно бе извадил пистолета си. Мъртвият Бред беше откаран с линейка, а докато качваха тялото в колата, двама полицаи го придържаха изправено, за да създадат впечатление пред зяпачите от хотела, че още жив. Смъртта му беше причинена от внезапно спиране на сърдечната дейност. Беше ли болен от грип? Обърна се към Бил лекарят, който изготвяше медицинското заключение. Днешният грип е много опасен. Изглежда, засяга и сърцето. Ти също, ако боледуваш от грип и решиш да пинеш и да се поразхладиш. Лекарят кихна. Не знам. Ако съм болен от грип, ще имам поне малко спокойствие, Бил също кихна. В края на краищата Бил не замина за Пъглош. Но причината не беше в грипа. Шефовете го извикаха на разговор, тъй като бяха възникнали някои съмнения относно смъртта на Бред. Щата Мериленд, Форт Детрик, черният Крайслер се движеше величествено по край високата бетонна ограда. Когато стигнаха до вратата, пред която дежуреше едър войник, трябваше да изчакат, докато охраната провери документите на офицера и огледа колата отвътре. Това какво е? Обърна се подполковник В. Офицерът в колата бе той към шофьора, който също работеше в разузнавателното управление на армията. От другата страна на пътя стояха 7-8 души, вперили погледи в централната врата. Някои бяха млади, но повечето бяха на средна възраст и старци. Виждаше се дори една жена с обувки с нисък ток. Тези са наблюдатели, господин подполковник. Наблюдатели? Да, господин подполковник. Подполковник В. Хвърли смразяващ поглед към групата. Трима стояха прави, други двама се бяха облегнали на оградата, двама разговаряха, а един се разхождаше напред-назад. Сега всички гледаха колата. И това пред вратата на Вирусологичния институт на армията на САЩ. Но какво правят тези? Нищо, господин подполковник. Само наблюдават. Наблюдават ли? Какво? Това здание. Началото на подполковника набъбна една вена.
Шофьорът продължи. Вече 7-8 години само наблюдават, нищо друго. Това е враждебно отношение към армията. Изглежда, не е така. Не правят нищо особено, не вдигат лозунги. Само. Само. Какво само? Може би просто са разтревожени. Подполковник В. Още веднъж погледна към наблюдателите. Те не говореха, а само наблюдаваха внимателно вратата. Приближи се дебела старица с шапка с смешни украшения и се присъедини към групата. От безмълвието им, от втренчените погледи човек наистина започваше да се притеснява. Защо не ги изгонят? Колкото и да ги гонят, пак идват. Освен това само наблюдават. Не може да ги спреш. Проверени ли са досиетата им? Трябва да са проверени. Обикновени хора. Чувал съм, че дори няма ли ръководител. Това са червени, рече подполковник В. С решителен тон. Или най-малко розови. Подполковникът все повече се разгневяваше. Нима няма закон, по който тези типове да бъдат подведени под отговорност? Ако сред тази компания се породят някакви бунтовни настроения. Подполковникът затвори очи и се замисли как да разпръсне групичката. Та работата на института е нужна за отбраната на страната. Почти в целия свят се вършат подобни неща. Ако Америка изостане в изследванията, ние, военните, няма да можем да изпълним своя дълг. Какво трябва да се направи, за да се накарат тези сантиментални типове да го разберат? Тия пацифисти, обичащи красивите думи. Изведнъж му се стори, че някой изрече убийци. Подполковник В. се стресна. Не, само му се е сторило. С крайчеца на окото си забеляза момиченце с руси разпуснати коси, което тичаше. Той нервно приглади мустаците си. Чувството, че в тила му са се впили погледите, проникващи и през стъклото на колата, не изчезваше. Войникът даде знак и колата влезе през вратата. Хората продължаваха мълчаливо да гледат. В една от стаите на зданието, където бяха окачени табелки влизането забранено, и навсякъде стояха на пост войници, подполковник В. се срещна с заместник директора на института, висок, плешив мъж. Беше военен лекар с звание бригаден генерал. А, рече заместник директорът. Казаха, че си заминал. Само около месец бях на инспекция в Африка, отговори подполковникът и на лицето му се изписа отвращение. Там си е същото както и преди. Същинска кучина. Той кихна. И тебе ли те хвана, засмя се заместник директорът. Вакцинира ли си се? Да, но не действува. Сегашният грип е опасна работа. При вас чули се. Заместник директорът свъси вежди. Навсякъде говорят, че тибетският грип се причинявал от вирус, създаден в някаква страна за водене на бактериологична война. Подполковник В. поклати глава. Сред гражданското население ли са плъзнали такива слухове? Не, вероятно сред специалистите, но... Това е злоумишлена демагогия, подполковник В. си спомни групата пред вратата на форта. Нима може да има такива, които говорят подобно нещо? Ще проверим. Първо, вирусът на грипа не е пригоден за водене на бактериологична война. Не, заместник директорът преплете пръстите на двете си ръце и се втренчи в подполковника. Пригоден е. В. се смръщи. И вие тук ли изследвате тия неща? Разбира се. Вирусът на грипа е удивително творение. Може да мутира колкото си искаш. Едва ли сегашният тибетски грип е нещо такова? За съжаление не сме го създали ние. Но може би грипът е предизвикан при някакъв съветски експеримент. И във всички случаи този нов вид страшен вирус има неоценима стратегическа стойност. Изричайки това, заместник директорът извади един вестник. Погледни. От 2-3 дена на Нью-Йоркската борса курсовете на акциите постоянно падат. В Лондон е същото. В Токио поради масовото отсъствие на служещи борсата е временно закрита. Няколко хиляди предприятия са прекратили работа поради грипа. Сред тях 17 от най-големите заводи. Дори операторите на автоматичното производство боледуват. 780 учреждения също са прекратили временно работа. 60% от въздушните полети на гражданските авиолинии са отменени. Подобно е положението и при железопътните превози. Само тази седмица транспортните произшествия са се увеличили с 72%. Виждаш ли? Нищо и никакъв грип, а цяла Америка е вече парализирана. А отбраната, промълви подполковникът и с досада добави.
О, това е моя работа. Нима не е време вече постепенно да свикате и запасните, иронично подхвърли заместник директорът. Какво става с Норад Звезда? Има ли достатъчно хора, способни да заместят служителите от системата за ранно оповестяване на ракетно нападение, които излизат от строя? Звезда обединена система на противовъздушната отбрана на Северноамериканския континент. Б. П. Р. Подполковник В. Пребледня. Тия от Министерството на отбраната как мислят да се справят с положението? Доколко са осъзнали сложността на ситуацията? Нима именно вие нямате план как да се справим с такова положение? Започна да отбива атаката подполковникът. Нима това не би могло да се сравни с бактериологично нападение на предполагаем противник? Нима от всичките 200 милиона долара, които ви се дават всяка година, тук, в Форт Детрик, няма отделени средства за борба с такова нещо? Така или иначе, това е само грип, смутено отвърна заместник директорът. И заводите в щата Индиана са започнали производството на ваксина за служещите в отбраната на страната, но не знам по каква причина тази ваксина почти не действува на вирус минуса. Затова трябва да я произвеждаме в количества три пъти по-големи от обикновено. И какво, ваксината не действува резултатно, така ли? Пак кихна подполковник В. Впрочем ти по каква работа си дошъл? Попита заместник директорът, като глътна някакво лекарство в капсула. А, да. Бих желал да се срещна с Майер. А, по онази работа. Казва, че се е провалила, рече иронично заместник директорът и натисна копчето на вътрешната телефонна уредба. Майер май започва да развива невроза. Той едва ли има вина за това. Но, изглежда, носи моралната отговорност. Морална отговорност ли? Ами. По лицето на заместник директора се изписа смущение. Точно преди една година бе откраднат болестотворен материал, който той изследваше. Да, да, подполковник В. Направи кисела гримаса. Случаят с асистента, който беше изнесъл култивационен материал, а после изчезна. Тук се намеси групата, занимаваща се с промишлен шпионаж, проследихме го чак до Мексико, обаче накрая не успяхме да го хванем. Майер смята, че бацилите, които трябваше да бъдат изнесени от Великобритания, са подобрен вид на този материал. Какво? Подполковник В. се вцепени. В такъв случай този материал е бил продаден на Великобритания, не е ли така? Извикайте Майер, нареди по телефона заместник директорът и се изправи. Аз имам малко работа. Ако ще разговаряш, използвай тази стая. Да, освен това, заместник директорът посочи под масата, ако искаш да ползваш магнетофона, копчето е тук. Подполковник В. тъжно се усмихна, знае, че Майер ми е племенник, затова се подиграва. Нима мисли, че съм дошъл да разследвам дейността на племенника си. Докато чакаше, подполковникът разгледа стаята. Зданието беше доста старо. Във всеки случай на повече от 20 години. Бе построено още през 1943 по време на Втората световна война. Първоначално бюджетът му бе 42 милиона долара, а броят на служителите в института – около 4000 души. А сега годишният бюджет възлизаше на 200 милиона долара, а работещите тук бяха повече от 15 000. Притежаваше експериментални бази край Мисисипи и в щата Юта, предприятия в щата Индиана, а съвсем неотдавна бяха построили и нов, секретен завод някъде в пустинята. В стаята влезе Майер. Още млад, около 30 годишен, блед, висок и тънък, с нервно изражение на лицето, звит на човек, обсебен от една единствена мисъл. О, ед! С топлота рече подполковникът. Здрав ли си? Не боледуваш ли от онзи страшен грип? Какво има? Чичо. Майер огледа стаята и се поправи. Господин подполковник. Не се безпокой, заместник директорът ми обясни как се включва подслушвателното устройство. Майер болезнено се усмихна. След случая от по-миналата година ние непрекъснато сме под наблюдение. Тези, които знаят или се досещат за това, си мълчат и все още са добре. Но онези, които не знаят, критикуват началството и роптаят срещу Министерството на отбраната, без да се досещат, че по този начин им се трупа досие. Това е неизбежно. Такива са задълженията на органите за безопасност. Аз сам го предложих. Майер затвори очи. И за какво си дошъл? Във връзка с онзи случай,
който завърши с провал, стисна зъби подполковникът. Исках да чуя мнението ти. Дали не се налага да опитаме още веднъж? Защо трябва да питаш мене? Отвърна Майер, извръщайки се встрани. Нима не каза сам, че това е информация от групата, занимаваща се с промишлен шпионаж. А тогава, когато те запитах дали трябва да се купува онзи болестотворен материал, нали ти сам ни го препоръча и каза, че ще участваш в операцията. Мислех, че ако нещо се обърка, ще стане много опасно. С такива материали трябва да се занимава специалист. Ти май си знаел, че този материал е подобрен вид на бактерии, откраднати по-миналата година от лабораторията. Не съм сигурен в това. Когато ти проверяваше информацията и предполагаше, че са откраднати от съветите, само си мислех дали наистина е така, Майер разгорещено размаха ръце. Макар и да нямах точни сведения, веднага разбрах, че този материал е откраднатият. Има същите особености. Да опитаме ли още веднъж, подполковникът захапа мустака си. Това са страшни бактерии, които трябва да притежаваме в името на безопасността на Америка, нали? Ако трябва да ги имаме, ще го направим, съществуват начини. Спри, моля те! Извика Майер и удари по масата. Ако влезеш във връзка с уния в Англия, непременно им кажи да спрат всякакви изследвания с това, веднага. Да изгорят всичко, нищичко да не изтича навън. Не, изобщо да прекратят тези ужасни изследвания. Успокой се, Ед. Но, чуй, Чичо, тия бактерии са страшно нещо, зъл дух. Те не са творение на земната природа, Майер пристъпи към масата. Нали знаеш, от 1963 в продължение на 4 години изкуствени спътници на Земята са събирали тези микроорганизми от космоса, на височина от 300 до 500 км. Знам, отвърна леко смутен подполковник В. Преди няколко години чух, че в Авиационния медицински институт в Брукс се съхранявали някакви бактерии, които притежавали огромна размножителна способност. И след това в космическото пространство бяха открити и взети още 6 вида подобни микроорганизми. Два от тях са бацилни спори. Тяхна обща черта е, че живеят в безвъздушното пространство при температура, равна на абсолютната нула и постоянни радиационни бури, а размножителната им сила в земна обстановка надминава представите на разума. Тръпки побиха подполковник В. Това едва ли се дължеше само на високата температура. Стори му се, че във въздуха шават насам-натам невидими микроскопични вируси. Откраднатият материал РУ-308 е подобрена форма на един от тези космически микроорганизми. Но тук се крие още една наистина страшна тайна. Аз нищо не разбирам от вашите изследвания, прекъсна го подполковник В. Не искаше тук, от устата на племенника си, да научи за някакъв секрет, тъй като в тази непозната стая можеше да бъде скрито още някое подслушвателно устройство. Но Майер не спираше. Лекарите от нито една страна не знаят колко е страшно това, не знаят какво представляват тези бактерии. А пък и учените от този институт, като изключим хората от моята секция. Никой. Поради наложената секретност в цялата армия също никой не знае за микроорганизмите, взети от космоса. И ние, при нашите изследвания, се занимавахме само с два вида. Правилно ли е това? Учените от целия свят не знаят нищо за микроорганизмите от тази група. Подполковник В. Неспокойно огледа стаята. Трябва по някакъв начин да го принуди да спре, достатъчно е това, което каза досега. Обаче, продължаваше да говори Майер, гледайки втренчено с зачервените си очи, истинският секрет на РУ-308 е не само в това, че вследствие на някои подобрения размножителната му способност се увеличава 3 пъти, а че се използва явление, неизвестно на никого от микробиолозите и генетиците. На пръв поглед РУ-308 е само вид коки, които са обикновени и безвредни, но на които не им действуват антибиотици. Фактически истинската болестотворна, ужасяваща същност на РУ-308 е прикрита. Едуард. Повиши глас подполковникът. Достатъчно, млъквай. Ако те, продължи Майер, почти разплакан от силното вълнение, бъдат изпуснати или пък се използват действително за военни операции, причинителят, неизвестен на никого от лекарите по света. При това истинският причинител няма да може да бъде разпознат. Ако не се познава механизмът на скритото болестотворно действие на РУ-308, вирусът изобщо не може да бъде разкрит.
Ако бях съобщил на научния свят за този феномен, щяха да ми присъдят Нобеловата награда. Обаче, рече подполковник В. Като се стараеше да го успокои, поне за армията е създадена ваксина, нали? Още не е, Майер закри с ръце лицето си. Проведохме различни култивации, но перспективата да се произвеждат промишлени количества ваксина е още далече. За сега сме на етапа на експериментите. Тук, в института, малцина знаят за страшната сила на вируса. За сега още не сме провеждали полеви изпитания. Ами ако случайно изпуснем РУ-308 или по време на полевите изпитания стане изтичане, какво ще се случи тогава? Изведнъж подполковник В. си спомни приказката за Джина от 1001 нощ, която беше чел в детството си. Някакъв човек взел захвърлената на морския бряг малка бутилка, отворил я, а отвътре излязъл пушек и се превърнал в страшен дух, джин, който се нахвърлил върху спасителя си. Чутото го разтревожи, обаче му се стори, че бледният, изнервен Майер преувеличава. Джин, да, така е. И когато в Лос-Аламос успешно бе проведен първият ядрен взрив, и когато на атола Ниветок звезда избухна първата водородна бомба, подполковник В. пак си бе припомнил приказката за Джина. И при изпробването на първите балистични ракети, и при създаването на антиракетната радарна мрежа. Но в края на краищата човечеството намира начин да контролира тези средства. Освен всичко друго, равновесието на силите е израз на волята на провидението, което създава контрола. Звезда Атол от системата на Маршалските острови в Тихия океан, където САЩ са извършвали ядрени опити. Б. Р. Ала и Великобритания вече притежава това, каза подполковникът. Съветският съюз също изпрати няколко изкуствени спътника на Земята. Ако успеят да се здобият с микроорганизми от същия вид, може би ще създадат по-страшно бактериологично оръжие от нашето. И така най-мощното нападателно средство едновременно се превръща и в отбранително оръжие. С други думи, работата, изпълнявана от тебе, служи за отбраната на родината. Мене вече ме е страх. Чичо, говориш за отбраната на родината, за равновесието на силите. Това няма край. Действително няма край. Ядреното оръжие вече достигна точката на насищане. Затова САЩ, СССР и Великобритания пристъпиха към преговори за неговото премахване. И защо в такава епоха нашата ужасяваща работа трябва да продължава? Ядреното оръжие достигна точката на насищане, обаче тук при нас е бездънно блато. В бактериологията могат да се разработват все повече и все по-страшни оръжия. Да, действително. Съвременната бактериология от времето на Пастьор насам служи за създаването и усъвършенствуването на отвратителни средства за убийство на хората. Цялата тази наука, чието истинско предназначение е да спасява хората от болести и смърт. И да се бори с смъртта, трябва да бъде разкрепостена, за да можем ние да използваме най-новите, най-важните открития. Обаче никой не може да научи колко е ужасно онова, което сме създали в името на защитата на родината. Майер започна да хлипа. Подполковникът го гледаше мрачно. Ние получаваме доста средства от военния бюджет, разполагаме с по-съвършена апаратура от обикновените лекари и създаваме най-съвременните унищожителни оръжия. Създаваме нови, невиждани досега бактерии. Грипният вирус В-12, получен от нас, притежава къде-къде по-силно действие от разпространяващия се сега вирус минуса. Навярно си чувал за ботулизма, при който смъртта настъпва 24 часа след заразяването. При новата мутация ботулизъм К, една унция от който може да убие 220 милиона души, се преодоля недостатъкът на ботулизма, познат до сега, неговата анаеробиоза звезда, и той вече може да се размножава и да живее в атмосферата. Кой от лекарите в света знае за това? За 15 години антраксът и всякакви други бацили увеличиха токсичността си и размножителната си способност неколкократно. Днес съществуват около 86 вида бактерии и вируси, които не се използват като бактериологично оръжие, много са силни и действието им е непредсказуемо. Но най-малко 60 от тях, пък и повече, могат да бъдат култивирани по всяко време. Звезда живот в отсъствие на атмосферен кислород. Подполковникът незабелязано натисна бутона под масата. Майер, хапейки ръце, продължаваше да говори. Като използвахме научните изследвания в областта на раковите заболявания и молекулярната биология, въведохме в употреба 4 нови бактериологични оръжия.
Изследванията на бактериологичното оръжие в подгрупата вируси са същинско блато. Докато биологията и терапията напреднат до там, че да се справят с тях, унищожителната им мощ ще се увеличи. Аз. Вратата се отвори и влезе заместник директорът. Той студено погледна Майер и попита. Какво има? Племенникът ми, изглежда, се е преуморил, рече подполковникът. Бих искал да ви помоля да му дадете малко отпуск. С удоволствие, отговори заместник директорът. От нашата работа човек се пренатоварва психически и е опасна, и е секретна, моите нерви също не са много вред. Ед, върни се в стаята си, каза подполковникът, и напиши молба за отпуск. Аз. Майер се надигна, като сподави вика си. Е, добре, остави всичко на мен. Високо отвърна подполковникът и сложи ръка върху рамото на племенника си. Заместник директорът отвори вратата и рече. Починете си добре. Може да отидете на риболов в Майами. Щом Майер, навел глава, излезе от стаята, подполковникът се обърна към заместник директора. Заповядай на хората си от полицейския отдел да следят Ед. Защо? Трябва още от сега да започнат наблюдението. Заместник директорът натисна копчето на вътрешния телефон и даде кратко нареждане. Подполковникът се бе изправил до прозореца и гледаше навън. Някъде пееха птички. Какво се е случило? Угрижено попита заместник директорът. Не чули какво си говорихме? Мислех, че са семейни работи. Подполковникът бе зареял поглед навън и сякаш не се решаваше да започне. Ти какво мислиш за този рой или как ги наричате тези бактерии? Откраднатите ли? Това е материалът, който беше взет от космоса и донесен от института в Брукс, а Ед го изследваше, заместник директорът сплете пръстите си. Няма нищо особено. Ако действително англичаните са откраднали от нас тези нови видове бактерии, както твърди Ед, по-късно са ги усъвършенствували, това означава, че нашият институт не може да мери сили с Англия. Май трябва да понаплескаме Ед. Но е възможно, поради неврозата си, Майер да преувеличава застрашителната им сила. Защото се чувствува и виновен, че ги е откраднал асистентът му. Той ли е най-отговорното лице в тази секция? Да, макар да ги наричаме секции, ние сме само опитен институт и хората, които работят тук, не са много. Защо? Подполковникът се обърка. Може би нарочно крият от мен действителния резултат от опитите? Или пакет поради неврозата си преувеличава и бълнува. Във всеки случай. Събрал решителност, подполковникът се обърна. Ако говорим открито, ето във влошено психическо състояние. Опасна и секретна работа. Разбираш ли, подполковник? Няма нищо странно в това. Ти работиш от доста време в Министерството на отбраната. Нима не знаеш, че на психологическите тестове, които се провеждат всяка година, пропадат повече от 10% от персонала, обслужващ ядреното оръжие, а мнозина отпадат и при тестовете за преминаване в по-висок чин. И тук е така. Ако провеждахме строго тестуване, може би повече от половината служители тук щяха да бъдат признати за опасно болни. В такъв случай необходимо е това положение да се узакони и всички, които работят по създаването на отровни газове и бактериологично оръжие, да преминават през тестове, каза подполковникът. Но във всеки случай за сега не бива да оставяме Ед без наблюдение. Може да направи нещо. Ще го следим известно време. Не. Подполковникът захапа мустака си. От високата температура лицето му се бе зачервило и изпотило. Аз ще напиша вместо него молба за отпуск. А след това, по твоя заповед, искам да го оставиш да си почине тук. С леко трепереща ръка подполковникът бързо написа заявлението. Хвърляйки бегъл поглед към листа, заместник директорът присви очи и попита. Действително ли е твой племенник? Наистина ми е племенник и искам да го предпазя от опасност, докато не е още късно, отговори подполковникът. Риган. Приятели сме от много години и затова послушай какво ще ти кажа. Честно казано, от гледна точка на опазване на държавната тайна би трябвало аз да издам заповедта непосредствено на моите подчинени. Но не бих искал това да се разчува. Ето защо ти подготви заповед за неговото излизане в отпуск. Добре, заместник директорът свира мене, доколкото имам такива права, ще заповядам на нашия полицейски отдел. С съпругата му ме остави да поговоря аз, извърна лице подполковникът. Ще кажа, че е изпратен с секретна задача в Занзибар.
Заместник директорът натисна бутона на вътрешния телефон. Повикайте началника на полицейския отдел Куинланд. В това време подполковникът вдигна слушалката на телефона. Военната болница. Изрече той и мъчително се закашля. Свържете ме с психиатъра Бароуз. Майер влезе в стаята си, която се съобщаваше с лабораторията на секцията, ръководена от него, и се отпусна омаломощен на стола, държейки главата си с ръце. Възбудата му бе попреминала, но главата му все още беше замаяна. Сам той си даваше сметка, че нервното напрежение, продължило повече от година и половина, може всеки миг да сломи съпротивителните му сили. Вдигна глава и погледна ръцете си. Те слабо трепереха и помръдваха, като че ли не му принадлежаха. Аз не съм виновен. Простена той. И този стон бе израз на обзелата го истерия. Втренчи се във вратата, която го отделяше от лабораторията. Зад тази обикновена сиво-зелена стоманена врата беше неговото работно място с разпръснати колби, микроскопи, електронно-изчислителни машини, електронни микроскопи и всякакви други уреди. Там работеха стари моми и млади асистенти. Зад лабораторията се простираше помещението за култивация с две отделения, в едното се култивираха вируси, а в другото – бактерии. В различни стъкленици, пълни с култивационен материал и изкуствено размножени клетки, се създаваше различна по своите видове и форми ужасяваща смърт. Вирусите биваха подлагани на радиационно облъчване, на обработка с различни химически препарати, по изкуствен начин се предизвикваха резки изменения в структурата им и тяхното унищожително действие ставаше все по-страшно. Погледната отвън, лабораторията приличаше на всяка друга медицинска или биологична лаборатория, чието предназначение е да се бори с смъртта, но тук зад строгата завеса на секретността се създаваше все по-бърза и неизбежна смърт. Аз не съм виновен. Извика още веднъж Майер. Идеше му да закрещи с цяло гърло. Искаше му се да разсее напрежението си. Психическото напрежение, продължило повече от година, се дължеше не толкова на факта, че от лабораторията, чийто ръководител бе той, са откраднати бактерии, а на това, че като служещ във военния институт близо една година нарочно бе избягвал да публикува истинските резултати от своята работа. Най-добрият му асистент бе откраднал вид бактерии от серията Ru-300, може би защото по-рано от него самия бе осъзнал опасността от тях. Но за истинската заплаха, скрита в тази серия бактерии, не се досещаха нито помощникът му, нито останалите учени. Единствен Майер ги бе изследвал професионално и неведнъж, вледенен от страх, бе мислил за тяхното ужасяващо действие. Но причината не беше само в това, че в началото той съзнателно избягваше да напише доклад. До този момент, когато докладваше за резултатите от своите експерименти, винаги бе изключително стриктен. Обаче изведнъж усети, че се движи по ръба на страшна пропаст. Ако тази група бактерии действително притежава такива ужасяващи свойства, каквито бе предвидил той, и ако военните обърнат внимание и ги признаят официално за бактериологично оръжие, тогава какво ще стане? Ами ако още по време на полевите изпитания не всичко мине гладко и нещичко бъде изпуснато. За характера на тези бактерии не бяха известни още много неща. Затова Майер нарочно не включваше в своите доклади данни, които биха развихрили въображението на ръководителите на института и биха породили от тях желанието да притежават този вид. Във всеки случай от него не се очакваше кой знае какво, да развива нови видове. Той отговаряше само за част от общата работа, отбираше подходящи бактерии, рикетси и вируси, подобряваше структурата им и ги наблюдаваше как действуват. Приятна и не толкова тежка работа, а ако от 100 опита един бе успешен, това се смяташе за добро постижение. В докладите си той натрупа толкова лъжи, че заприлича на крадлив касиер, който, за да оправи баланса на едно място, взема от друго. Едновременно започна да се пробужда и съвестта му. Ако изготви доклад с верни данни, военните направо ще подскочат. Така ще ги зарадва новото оръжие, по-страшно от водородната и неутронната бомба, а отгоре на това тайно. Обаче през тези 4 години, докато живееше в лабораторията и се срещаше с различни военни, той започна да се съмнява дали те биха могли да осъзнаят до край последствията. Наистина не бяха лишени от смелост, но служеха на необходимостта на своето време и безумно биха се зарадвали, ако получеха оръжие, хилядократно по-евтино от ядреното, но притежаващо същото и дори по-силно действие.
защото досегашните бактерии като цяло също бяха известни и на врага и въпреки шумната реклама при тяхното приложение не се получаваше очакваният ефект. Чума? Холера? Всичко това е известно. Съвременната медицина знае да се бори с тях. Но този вид е различен. Дяволско творение, открито в космоса. Без да усети, Майер бе изпохапал ръцете си до кръв. Преди малко, когато вече не бе в състояние да запази гнетящата го тайна, се бе раздрънкал за неща, които не би разкрил пред никого, дори пред Чичо си, консервативен военен от разузнавателните служби на Министерството на отбраната. Внезапно Майер осъзна какво бе сторил и го обля студена вълна на ужас. Какво ще стане? Дали Чичо му ще съобщи на заместник директора? Как ще възприеме той всичко това? Заместник директорът беше хладнокръвен тип и приличаше по-скоро на ловък бюрократ, отколкото на учен. А по отношение на действителното, военното използване на подобни резултати притежаваше по-скоро интуиция, отколкото въображение. Като ръководител на института няма да пропусне шанса да си припише заслугите. Нима, изпаднал във възбуда, Майер беше извършил нещо непоправимо. След като само той знае за действието на тези вируси, дали ще е възможно тайната да се запази? Обаче сега, след като се е разприказвал, заместник директорът с тънкия си нюх едва ли ще остави нещата така. Майер се изправи и закрачи из стаята като звяр в клетка. После изведнъж се втурна към бюрото, нервно издърпа едно чекмедже, извади лист, изписан с цифри и знаци, и започна да пресмята. Но щом написа 2-3 цифри, моливът се счупи. Колкото и да пресмяташе, излизаше все същото. Колкото и да събираше, да разделяше, броеницата от цифри очертаваше образа на страшно чудовище, оголемяващо се без спир. От доста време той хвърляше всичките си сили да проучи изцяло този въпрос. Като взе предвид възможностите на епидемиологичната система в целия свят, скоростта на разпространение на епидемията, различните случайности, които можеха и да бъдат избегнати, историята на борбата с епидемиите, сведенията на специалистите стратези на бактериологичната война и на специалистите по обществена хигиена и огледа всички известни фактори, Майер успя да създаде приблизително вярна картина на онова, което би могло да се очаква от резултатите на неговата работа. Освен токсичния си характер, причинителят на болестта вследствие на различни други фактори е способен да предизвика редица проблеми. Първо, той не е известен на никого. Следователно навременното му откриване ще се забави. Неясни са и пътищата на разпространение на епидемията. Известните досега лекарствени препарати не са ефикасни. И в резултат вирусите от групата RU-300 са безкрайно опасни. А може би аз съм песимист? Се питаше стотици пъти на ден Майер. Единствено аз познавам страшния характер на този вид и може би това ме кара да преувеличавам опасността. Но възможността всички фактори заедно да предизвикат най-лошото е много голяма. Ала дори и да не съществуваха всички тези фактори, дори и да не се случи най-лошото, достатъчно е да бъде задействован само един от тях, за да се включат и другите като лавина. Чичо ми твърди, че съществува възможност и Великобритания да притежава подобен вирус. А може би и Съветският съюз. Ако е така, опасността нараства 3 пъти. Ами ако и в някоя друга страна под прикритието на военната тайна се правят същите опити. Какво съм създал? О, наистина. Майер бе от семейство на квакери, но не вярваше в Бога. Ала сега за първи път му се прииска да се обърне към Бога, за да се успокои и да вземе решение. Той се облакати на масата и сплете пръсти. Но божественият образ така и не се появи. Вместо него в съзнанието му изплува бездънна пропаст. Стиснал зъби, Майер заплака. Докато хълцаше, си спомни за Ферми и Айнщайн. Дали тези емигрирали от Европа учени биха участвували в разработката на проекта Манхатън звезда, ако са осъзнавали какво ще стане само 15 години по-късно? Когато над Хирошима и Нагасаки са били хвърлени бомбите, могли ли са те да си представят ясно и пълно разрушенията и страданията? Но нима за всичко това трябва да се обвиняват само политиците и тези, които са използвали оръжието? Наистина Германия, която притежаваше Хайзенберг, Германия, която бе завладяла завода за тежка вода в Рюкан звезда, е имала възможност първа да създаде атомната бомба, но нима учените, до които се е допитало правителството и които са създали оръжието, могат да избегнат отговорността. Науката е нож с две остриета.
Нима учените, давайки оръжието в ръцете на Марс, не са чувствували угризения на съвестта? Колкото и да са безмилостни законите на войната, а може би именно поради тях, учените трябва да забавят предаването на това оръжие в ръцете на политиците, докато настъпят други времена. Звезда проект за създаване на атомна бомба в САЩ. Б. Р. Звезда-звезда град в Норвегия. Б. Р. Когато, разкъсван от душевните рязания, Майер стигна до този извод, той изведнъж осъзна какво желая и какво чака. Мечтаеше за договора за съкращаване на оръжията, който през лятото или най-късно до есента трябваше да бъде подписан между САЩ, Великобритания и СССР на Общото събрание на ООН. Въпросът за пълното съкращаване на въоръженията, чието разрешаване дълго време се люшкаше ту в една, ту в друга посока, сега, въпреки съществуването на реакционни сили в САЩ, а и в много други страни на света, особено в Франция и Китай, изглежда, щеше да бъде решен съгласно курса от 60-те години, предложен от СССР още по времето на Кенеди и Хрушчов. Дълбоко в душата си Майер бе запазил спомена за предложението на Хрушчов, направено през септември 1960 година по време на 15-та сесия на Общото събрание на ООН. Онова предложение, което предвиждаше тристепенно пълно разоръжаване. Отначало отказ от ядреното оръжие и от неговите носители, след това от бойните отровни вещества и другите видове химическо оръжие, както и от бактериологичното оръжие. Ако тази есен бъде подписан договор за всеобщо разоръжаване, бактериологичното оръжие ще потъне в забрава, а сам Майер ще се освободи от тежестта на държавната тайна. Тогава ще може да публикува данни за двойния механизъм и за изключително интересната, но застрашителна способност за размножаване на вирусите от групата RU-300. Този двоен механизъм беше непознат и не се срещаше при нито един друг вирус на Земята. Освен това Майер щеше да изкаже предположение относно произхода на вируса, който не би могъл да съществува извън живата клетка, и това навярно щеше да предизвика високата оценка на научния свят. Още когато беше заплетен в онази шпионска история, той вече съзираше надежда. Ако не беше избързал да разкаже на чичо си, който работеше в разузнаването на Министерството на отбраната, ако беше издържал още малко, сега всичко щеше да бъде добре. Но, изглежда, вече бе късно. Щом шефовете веднъж са се заинтересували от RU-300, те ще забележат пропуските в неговите доклади и навярно ще наредят да се започнат полеви изпитания. Ако стане така. Майер се озърна с отчаян, безумен поглед. Преди време, още съвсем млад, той беше заминал за Южна Америка, за да се бори с заразните заболявания, и тогава успя да придобие пълна представа за ужасната трагедия, която би могла да се случи. Дори такива познати болести като жълтата и тропическата треска, едрата шарка и някои други, за които съществуват и лекарства, и методи за лечение, могат да разклатят равновесието в човешкото общество и да причинят невъобразими беди. Добре знаеше това. Там, в джунглите на Боливия, избухна епидемия от парахолера и за една седмица бяха обезлюдени 3 индиански селища. За да спре настъплението на болестта към града, трябваше да се води истинско сражение с ваксина и лекарства, донесени с самолети от много страни на света. А тези RU-300. Той впери поглед в отвореното чекмедже. Преди малко, докато вадеше оттам листите, се показаха някои документи, които лежаха на дъното. Беше брошурата с материалите на Петата Пъглошка конференция от август 1959 година. Да, 1959, вече бяха минали близо 10 години от тогава. Бе получил този документ от един мълчалив студент, от онези, наблюдателите, които дежуряха пред института, а после го бе оставил в чекмеджето. С треперещи ръце взе брошурата. Пъглошката конференция. В отговор на призива на Бертран Ръсел и Айнщайн, които бяха вдигнали глас против опасността от ядреното и другите видове оръжия за масово поразяване и припомниха отговорността на учените, в Пъглош, Канада, периодично се свикваха конференции. Първата бе посветена на проблема за уврежданията, причинявани от радиационното облъчване при използване на ядрената енергия, на въпросите за контрола над ядреното оръжие и отговорността на учените. Втората конференция също бе свикана в Канада. Третата се проведе във Виена, където се прие известната Виенска декларация за историческата отговорност на учените пред човечеството.
В брошурата се припомняха тези факти, а после се разглеждаха материалите от петата пъглошка конференция, чиято главна тема бе въпросът за химическите и бактериологични оръжия. А ето и съдържанието. Днес вече не е тайна, че в много страни на света се провеждат изследвания и експерименти с химическо и бактериологично оръжие. В последно време застрашителната сила на тези видове оръжия значително нарасна. Съществува бактериологично оръжие, създадено въз основа на най-новите открития в областта на микробиологията, генетиката и биохимията. Например, с лекота могат да бъдат изработени причинители, които са силно устойчиви към антибиотиците и проникват в човешкия организъм по начин, съвсем различен от познатите досега. Каплан посочва, че като бактериологични оръжия могат да бъдат използвани причинителите на едрата шарка, ботулизма, бруцелозата, заушките, жълтата треска, тифа, грипа, аденовирусите и други. Химическото и бактериологичното оръжие могат да бъдат произвеждани от недотам развити страни. Следователно съвременното бактериологично оръжие не бива да се подценява. Не бива да се твърди, че днес то не може да се употреби срещу колониалните страни в борбата им за независимост, както и да се внесе отвън в случай на намеса във вътрешните работи или при вътрешни конфликти в страните от третия свят. Възможно е то да се произвежда в големи количества при сравнително ниски цени. В случай, че се намерят средства за неговото разпространение, смятаме, че то може да причини значителна вреда. Отдолу седър шрифт бе отпечатано решението, прието от участниците в конференцията. Първо римско. Незабавно сключване на международен договор за забрана на химическото и биологичното оръжие. Второ римско. Отказ от секретните изследвания в областта на микробиологията, токсикологията, биологията, фармацевтиката и осъществяване на контрол над тези изследвания. Майер сам бе подчертал в брошурата най-важните точки, а в бялото поле беше написал: «Вие не познавате политиката и сте едни сантиментални идеалисти». Вгледа се в мастилените букви, поизбелели от времето. Преди 10 години, още преди 10 години учените бяха предвидили създаването на непознато и страшно биологично оръжие. Сетне година подир година инвестициите растяха, а микробиологията и генетиката бързо се развиваха. Майер изведнъж осъзна, че стайната на бактериите от групата Ру, 300 в огромната организация, от която неговата секция бе само малка част, откритията не свършват. Сред тази гигантска военна изследователска система може би са направени много повече и много по-страшни открития, за които той от сравнително маловажния си пост дори не бе чувал. Не, там, зад секретните стени на международната политика, които по целия свят стават все по-дебели, едно подир друго. Майер неволно закри устата си с ръка. Изведнъж му се прииска да повърне. Спазъмът бе толкова силен, че той, без да мисли, се наведе над кошчето за буклук. Когато се успокои, изведнъж го обзе решителност. Взе брошурата, гледа я известно време, а след това я накъса на дребни парченца и ги хвърли в кошчето. Пръстите му леко трепереха. Избра от книжата, натрупани на масата, кафеника в блокнот и го отвори. Отпред имаше бележки във връзка с изследванията, а на гърба на страниците бяха изписани цифри, данните относно Ру, 300, съкратени така, че да може да ги разбере само той. Майер се изправи. По време на отпуска ще замине за Канада. От сутрешния вестник беше узнал, че там ще се провежда поредната пъглошка конференция. Осъзна, че е решен да стане сантиментален идеалист, както бе написал преди години в полето на брошурата. На вратата се почука Майер, бързо затвори блокнота и нервно извика. Кой е? Вика ви заместник директорът. Беше Куинланд, началникът на охраната. Майер пребледня като платно. Защо е изпратил началника на охраната? Защо не ме повика по телефона? Без да разбира какво е станало, Майер бързо откъсна последните листа на блокнота, сгъна ги на четири и ги мушна във вътрешния джоб на сакото си, който се изду. Отвън стоеше капитан Куинланд, едър мъж с малки очи и остър поглед. Майер нарочно не го запита за какво точно го викат. Когато влезе в стаята на заместник директора, чичо му, подполковник В. Вече го нямаше. Заместник директорът го посрещна с иронична усмивка. А, Майер? Рече той, усмихнат все тъй недоброжелателно. Сега говорихме с чичо ти и от този момент ти си в отпуск. Това е заповед. Заповед за отпуск. От този момент ли? А, заместник директорът хвърли поглед към Куинланд.
Това също е заповед, по-напред ще отидеш във военната болница. Но аз съм добре, отговори Майер. Неотдавна ни предлеждаха. Сложиха ми и ваксина против грипа. Майер сравняваше изражението на заместник директора, от чието гладко лице не слизаше усмивката, и на началника на охраната, който бе мрачен. Някои неща започваха да се изясняват. До какво ли ще доведе онова, което във възбудата си бе наприказвал на чичо си? Ясно, рече Майер. Ще отида да се преоблека. Той излезе от стаята, а началникът на охраната остана вътре. Но когато тръгна по коридора, някакъв тип с равнодушно изражение пое в същата посока. Щом се накани да влезе в туалетната, там преди него се вмъкна трети от охраната, давайки вид, че това е случайно. А, доктор Майер, рече той с невинен израз на лицето. Знаете ли, че тази година футболният матч между отборите на армията и флота май нямало да се състои? Половината от играчите умрели от грип. Без да обръща внимание на тези глупости, Майер влезе в туалетната и затвори вратата. Пусна водата, за да не се чува, накъса листите от блокнота на дребни късчета и няколко пъти натисна сифона, докато всичко изчезна в канала. Когато излезе от туалетната, мъжът от охраната, странно изкриви лице, стоеше пред огледалото на домивалника. Майче, имам стомашно разстройство, престорено весело подхвърли Майер. Докато се качваше в колата, притиснат от двамата охраняващи, Майер се почувствува обезсилен, досущ, като мъртъв. А и картината на настъпващото лято му се стори изключително странна. Докато пътуваха до болницата, покрай тях звой прелетяха две линейки. Когато болничната кола спря до главния вход, те видяха как на три пъти отнесоха хора на носилки, а отзад вървяха близките им, притиснали кърпички до лицата си. Бяха станали две транспортни произшествия и това също изглеждаше някак странно. Напоследък зачестиха катастрофите, обърна се към шофьора единият от охраната. Да не би да има някаква връзка с слънцето. Случаят с Майер завърши без всякакви последствия. Заместник директорът Риган почина внезапно на следващия ден в собствената си баня. Подполковник В. почина 5 дена по-късно вследствие на заболяване от грип и пневмония. Вашингтон, щата Колумбия, Белият дом. Докато откарваха Майер във военната болница, президентът слушаше с сериозно изражение доклада на министъра на отбраната. Присъствуваше и министърът на финансите, който също бе огрижен. Тибетският грип бе нанесъл неочакван удар на отбранителната система на страната. Поради заболяванията от грип 1/5 от силите на армията и флота бяха небоеспособни. Производството на ваксина също не бе достигнало необходимите размери. Вирусът бе нов вид и за него нямаше ефикасна ваксина, а поради слабото действие на съществуващата бяха необходими три пъти по-големи количества, но тя пък често предизвикваше алергия. Само с усилията на медицинските армейски части няма да успеем, мрачно говореше министърът на отбраната. За производството на ваксина само армейските съоръжения и лаборатории не са достатъчни. Една част от работата поверихме на гражданските служби и на университетите, но вследствие на епидемията от псевдочума по кокошките положението с яйцата е изключително тежко. Да, в това отношение нещата са зле, намеси се министърът на финансите. Ако не отпуснем незабавно парична помощ на производителите на яйца и птици, до лятото 40% от американските птицевъди по всяка вероятност ще фалират. А и в промишлеността ще настъпи хаос. Тук бих искал само едно, да се осигурят някои специални съоръжения за производството на ваксина за армията, обади се пак министърът на отбраната. Донесъл съм списъка на всички лаборатории за производство на ваксина в страната. Ако предоставите на армията само толкова. Президентът и министърът на финансите се спогледаха. Това, което искаше министърът на отбраната, представляваше повече от половината от всички налични американски, университетски и граждански лаборатории за производство на ваксина. Не, смъка изрече президентът. Това е невъзможно. Държа на армията, естествено, ала носи отговорност и за живота и капиталите на цяла Америка. Щетите, причинени на гражданското производство, на транспортната мрежа са огромни. Знаете ли колко начални училища са затворени, толкова са много, че дори не мога да запомня цифрата. Сред децата до 10 години смъртността също е много висока. Непрекъснато получавам писма от майки и деца от цялата страна, натрупа се цяла планина.
Пишат ми: господин президент, дайте ни ваксина. Но сега не е време за сентименталности, отчаяно рече министърът на отбраната. Помислете. Ние можем по някакъв начин да попълним сухопътния и флотския състав. Обаче какво ще правим с пилотите от военновъздушните сили? Президентът притисна с ръце слепоочията си. Ако имат температура, те не могат да управляват самолетите, продължаваше министърът на отбраната. Неотдавна ми докладваха, че НОРАД, противовъздушната отбрана и службата за оповестяване не могат вече да поддържат предишния ритъм на работа. Говори се, че дежурните бомбардировачи, които трябва да излетят при обявяване на извънредно положение, ще бъдат съкратени на половина от следващата седмица. Щетите, нанесени на сухопътните сили, вече са достигнали заплашителни размери. Действително е така, господин президент, боя се, че нарастването на заболяванията сред персонала, обслужващ антиракетните системи и системата за ответен удар, може да доведе до случайен инцидент. Да, това действително беше нещо, за което президентът трябваше да помисли. Той веднага се сети за червения бутон, намиращ се на деветия подземен етаж на Белия дом. Този бутон, скрит в обикновен на пръв поглед панел, беше поставен по нареждане на предишния президент, който принадлежеше към групата на антисоветски настроените екстремисти. На настоящия президент, привърженик на разоръжаването, му бе неприятно дори да мисли за това. Той бе решил по време на своето управление да скъса с политиката на предишния курс. Само да успеят да подпишат договора за пълно и всеобщо разоръжаване. Но ако преди подписването на договора отбранителната система се намира пред голяма опасност, волю-неволю президентът трябваше да мисли и за този вариант. При нападение от космоса или пък при атака с отровни газове, вследствие на което би загинал целият персонал, отбранителната система се превключваше на автоматичен режим за нанасяне на ответен удар срещу врага. Наскоро получих доклад, продължаваше министърът на отбраната. В една стратегически важна радарна база в Аляска за една седмица са заболели 23 души от обслужващия персонал. Четирима от тях са починали. Базата фактически е прекратила своята дейност. Но положението е такова не само там и най-важното е, че и другаде нещата се развиват в тази насока с застрашителна бързина. Като вземем предвид разпространението на грипа сред гражданското население, свикването на запаса също не е в състояние да оправи положението. Ако не се предприемат някакви срочни мерки. Изглежда, председателят на комитета на началниците на щабовете Звезда доста ви е оплашил, рече министърът на финансите. Звезда, в този комитет влизат началниците на щабовете на сухопътните, военновъздушните и военноморските сили на САЩ. Председателят му е най-високото длъжностно лице в САЩ на редовна военна служба. Като правило министърът на отбраната е гражданско лице. Тези заплахи от известно време се прекратиха, кисело се усмихна министърът на отбраната. Сам председателят на комитета на началниците на щабовете заболя от грип. Какво е положението по света? Попита президентът. Държавният секретар също е болен и поради това нямам съвсем точна информация. А в последно време информацията от вестниците придоби странен характер. Доколкото ми е известно, епидемията от тибетски грип върлува по целия свят, отговори министърът на финансите. Особено тежко е положението в Югоизточна Азия, Индия и Близкия изток. Изглежда, тези райони са в близост до мястото на зараждането на епидемията и са били засегнати най-бързо. После се нарежда далечният изток, включително и Китай, сетне Африка, обхваната е цялата и територия, от крайбрежието до вътрешността. Ситуацията в Европа е почти същата, както и в Америка. В Съветския съюз епидемията нахлува на вълни от четири страни, от Европа, от Черноморските и Прикаспийски райони, от към Улан-Батор и от към прилежащите към Азия крайбрежни райони. В Централна и Южна Америка положението постепенно се влошава. Скоро ще стане неспасяемо. Австралия. От времето на азиатския грип от преди 10 години тамошната епидемиологична мрежа е една от най-добрите в света. Но този път и те имат трудности. И в Нова Зеландия, както в Австралия, епидемията е избухнала и в градовете, и във вътрешността на страната. Говори се, че едно от племената на моарите е измряло от грип. Зазвъня зумерът на видеофона, намиращ се върху бюрото на президента.
Обажда се Маклин, заместник председателят на Сената, чу се гласът на секретарката, госпожица Мейпъл. Президентът включи екрана и на него се появи белокосият заместник председател на Сената Маклин, който в този момент силно се закашля. Джордж, рече президентът, гледай да не ни заразиш по видеофона. За щастие благодарение на ваксината аз още съм здрав. И на мене ми биха ваксина, отговори Маклин, като си изтриваше носа с кърпичка. По дяволите. Биха ми, но не действува. Да не би производителите да са я разредили с вода, а? За съжаление не се ли приложи тройно повече от общо приетото, сегашната ваксина не действува, засмя се президентът. Три пъти ли ти слагаха ваксина? Лекарите ме увещаваха, но на мен един път ми беше много. Аз пия лекарство срещу грипа, което е тайната на нашия род. Яйца, разбъркани в ракия? Откъде знаеш? Ококори се заместник председателят на Сената. По каква работа ме търсиш, Маклин? Попита президентът. Вече издадох заповед за увеличаване на производството на ваксина. Министърът на отбраната е дошъл да попречи на това, но възнамерявам да го помоля да изчака малко. Как се използват обществените сгради, пригодени за временни болнични заведения? Като се има предвид броят на нуждаещите се от хоспитализация, тези болници съвсем не са достатъчни. Започна да се чувствува и недостиг от лекари. Тъй лекарите и медицинските сестри също боледуват от грип, добави навъсено Маклин. От миналата седмица той изпълняваше длъжността председател на Сенатския комитет за борба срещу грипа. САЩ бяха първата страна в света, където в отговор на декларацията на Световната здравна организация незабавно бяха взети административни мерки. Но въпреки това положението далеч не беше цветущо. Има и нещо друго, Ричардсън, рече Маклин. Получих поверително съобщение от Рокфелеровия институт. Там учените смятат, че сегашната епидемия може би не е само грип. А какво, полиомиелит ли е? Не, наистина има нещо друго. Погледнато статистически, смъртността е много висока. Над 20% от заразените умират. Обаче се говори, че едновременно се проявява и непозната болест, чиято смъртност също е висока. Каква е тя? Намръщи се президентът. Чух, че сегашният грип предизвиквал пневмония с крупозен характер. Учените и лекарите твърдят, че не е само това. Ако погледнем как нарастват случаите на внезапно спиране на сърдечната дейност, става ясно, че зад тибетския грип се крие някаква нова, абсолютно непозната епидемия. Извъня прекият телефон, поставен до видеофона. Джордж, извинявай. Ще отложим разговора за по-късно. Звънят по прекия телефон. Президентът изключи видеофона, грабна слушалката и лицето му тутък си придоби сурово изражение. Какво? Кой е разрешил тази глупост? Извика той. Веднага ме свържете с губернатора на щата. Ако го няма, щом се върне, веднага ме свържете. В никакъв случай няма да позволя такова нещо. Ако е нужно, ще вкарам в действие и армията. Хвърляйки слушалката, президентът рече с мрачен вид, в Алабама е избухнал бунт сред чернокожото население. Защо? Какво е станало? Попита министърът на финансите. Правителството на щата провежда дискриминационна политика при вакцинацията. Щатската полиция е стреляла, за да разгони струпалите се пред здравните центрове чернокожи. Ваксината не стига, каза министърът на отбраната. И така да е, няма да допусна чернокожото население да бъде дискриминирано. Президенте, с хладен тон се обади министърът на финансите, вероятно ще трябва да предприемем още по-сериозни мерки. Да, президентът се втренчи в министъра на отбраната. Повикайте веднага заместник председателя на комитета на началниците на щабовете. От сега нататък искам той да присъствува на всичките ни заседания. В случай, че въведем военно положение. Нима специалните части на армията за водене на бактериологична война не са подготвени за епидемиологична защита. Попита министърът на финансите. Навярно сте мислили не само за нападения, но и за защитни действия? Да, но ако тези части бъдат задействувани, ще се вдигне голям шум, отговори министърът на отбраната. Без специална заповед от президента. Освен това, когато започне принудителното изолиране на болните. Отново зазвъня прекият телефон. Този път бе шефът на ЦРУ.
Президентът бавно вдигна слушалката, сякаш се боеше от разговора. Аз съм Ричардсън. Какво има? Президентът пребледня. Действително ли? А какво става в Съветското посолство? Отклонили са предложението за среща? А Европа? Затаили дъх, другите двама бяха вперили погледи в президента. Разбрах. Продължавайте да следите и проверявайте. Ако е истина. Изричайки тези думи, президентът изведнъж превключи копчето. Приведете в готовност прекият Алекс Кремъл. Приемаща страна, заместник министър-председателят Годунов. Повикваща страна, моето име, бързо. Сетне, докато позвани още два пъти, президентът бързо каза на другите двама. Саливан ме осведоми, че според неофициални източници председателят на Върховния съвет на СССР е починал тази сутрин от грип. Председателят на Върховния съвет ли? Извика министърът на отбраната. Още не е ясно. На времето по лъжливи сведения от Западна Германия беше обявено, че Хрущов е убит. Но този път ситуацията действително е странна. При това, рече президентът и се обърна към телефона. Нямате ли отговор от Кремъл? Приемащата страна не отговаря. Добре, продължавайте опитите за свързване. Президентът остави слушалката и се облегна уморено на стола. Какво става? Едва доловимо прошепна той. Нима надеждите, мечтите на Америка от 10 години насам, вековните надежди на целия свят ще се провалят само на крачка от тяхното осъществяване? Не падайте духом, рече министърът на финансите. СССР отдавна вече е завършила епохата на еднолично управление и колективното ръководство има дълга история. Вярвам, че ще намерите общ език с Годунов, който ще поеме навярно върховната власт. Нищо не може да се каже, президентът закри лицето си с ръце. Не би следвало да се мисли, че той е настроен просталинистки или пък, че ще действува като китайското ръководство. Но във всеки случай, ако стане председател на Върховния съвет, все пак ще е сравнително непознат, което ще изисква по-специални отношения на първо време. При това, намеси се в разговора министърът на отбраната, този подобен на чума грип може би ще засили международното напрежение. Какво ли ще стане на общото събрание на ООН през есента? Мис Мейпъл, омаломощен, президентът извика по интерфона секретарката си, обадете се на вице-президента в Париж и му предайте да се връща колкото се може по-бързо. Да, може да се предполага, че Годунов ще има свое виждане за нещата, което би се отличавало от досегашното, промърмори министърът на финансите. Въпреки, че остават само 4 месеца, нима ще се наложи да отложим подписването на договора за съкращаване на оръжията. Дали причината е само в грипа? Въздъхна президентът. 2. Англия, Лондон. В един от кабинетите на Министерството на отбраната седяха висок слаб старец и нисък пълен мъж на средна възраст. Старецът имаше рядка брада и бе облечен с строг черен костюм, с черна шапка, с чадър бастун в ръката, накратко, класически образ на английски джентълмен. Мъжът на средна възраст носеше костюм от туит, над разтворената яка на ризата му се виждаше разхлабена вратовръзка, а самата риза не бе много чиста. Старецът бе директорът на научно-изследователския институт за водене на бактериологични операции към армията на Великобритания Лорд Ардере. Линданел, а пълничкият мъж бе началникът на наскоро създадения отдел за специални изследвания, наречен П-5, професор Джеймс Рандън. Вратата се отвори и влезе министърът на сухопътните сили Лорд Кронин, едър здравеняк, придружен от дребен, съвсем обикновен на пръв поглед мъж. Майор Стенли Грей. Представи министърът дребния мъж, а след това добави, Лорд Линданел и професор Рандън, майор Грей е от разузнавателното управление на сухопътните сили и желая да узнае някои неща за професор Карлски. Майор Грей звезда беше облечен изцяло в сиво, което напълно отговаряше на името му. Той имаше навик да крие лявата си ръка зад гърба и вгледаше ли се човек, забелязваше, че средният пръст на тази ръка нямаше връхче. Звезда Грей Анго, сив. Б. П. Р. Става дума за професор Грегори Карлски, който се самоуби. Подхвана веднага майор Грей с безизразен глас. Колко пъти вече говорихме за него, с раздразнен тон отговори Лорд Линданел. Самоубил се е по време на отпуск в дома на сестра си в Брайтън. Дадохме му отпуск, тъй като бе много изморен психически и нервите му, изглежда, вече не издържаха.
поне така беше заявил в своя доклад доктор Рандън, въз основа на който аз издадох заповедта за отпуск. Поради тази причина навярно се е и самоубил. И преди сме имали два подобни случая. И при предишните ли два случая не бяха оставени пред смъртни писма. Преди да умре, единият бе написал несвързани глупости за някакъв млад монах. Другият самоубиец ми се обади по телефона пиян, късно през нощта, и ми рече: Линданел, сега ще си пръсна черепа. Линданел придоби мъченическо изражение. Самоубийците не са нормални хора. И този навярно беше полудял от изпития джин. Надрънка ми всякакви мръсоти и ругатни, сякаш говореше кълбой. Затова му казахе: добре, Питър, ако искаш да го направиш, то направи го по-бързо. Министърът със странен страдалчески вид се извърна в страни. Доктор Рандън, вие сте били непосредствен началник на професор Карлски, обърна се майор Грей към доктора. Бяхме по-скоро колеги, отколкото началник и подчинен, премигна с големите си, по-детски наивни очи доктор Рандън. Ние си сътрудничехме, създадохме онази нова изследователска група. Това изключително важно изследване ли бе? Тук няма маловажни неща, отговори раздразнен лорд Линданел. Ти нали си чел доклада на отдела по безопасност при института? Да, четох го, отговори търпеливо майор Грей. Бих искал доктор Рандън да разкаже по-подробно, това се отнася повече или по-малко за специалните неща. Работата на група П-5, започна смутено доктор Рандън, поглеждайки към лорд Линданел, е не само важна, но и много опасна. Още не се знае какво точно ще излезе от нашите изследвания. От няколко десетки хиляди болестотворни вируса откриваме онези, които притежават нови свойства. Не, по-скоро не откриваме, а създаваме. С една дума, търсене на съкровище. Не чак до там. Всъщност създаваме определен ред и система. Във всеки случай в последно време епидемиологичните и генетичните изследвания направиха голяма крачка напред. А също и изследванията в областта на раковите заболявания. Рак ли? Майор Грей изглеждаше смаян. Как могат да се използват тези изследвания при евентуална бактериологична война? На съвременната медицинска теория са необходими всякакви изследвания, отговори доктор Рандън с невинна усмивка. Когато се установи причината за дадена болест, тя може да се използва и за да предизвика тази болест. Защото от само себе си се разбира, че предизвиквайки по изкуствен път някаква болест, патологията изяснява причините за нея. Специално ние много уважаваме новите теории, новите изследвания. Колкото по-непозната е болестта, колкото повече време е необходимо за откриването на нейния причинител, толкова по-нужна е тя за стратегическото биологично оръжие. С една дума, това означава, че стратегическото биологично оръжие притежава огромна мощ. Например, измежду новите подобрени бацили, които сега са в стадии на експериментално изследване, има такива, които при обикновен преглед дават картина на бързо развиващ се катар или рак на стомаха. Но фактически това е заразна епидемия с коефициент на смъртност 60%. Но изследванията на рака. Опита се да възрази майор Грей. Сега, когато в света са хвърлени толкова средства да се намерят начини за лечение на рака, последната неизлечима болест, нима вие. Когато се осъществи пълно разоръжаване, може би нашите изследвания и резултатите от тях също ще се използват в тази насока, с задоволство рече доктор Рандън. Но за сега нещата не се развиват така. Заради вас, изследванията ни са свръхсекретни, с други думи, военна тайна. Сега открихме няколко много ефективни начина за лечение на раковите заболявания, но това са второстепенни открития, които са далече от целите на военните изследвания. И те са свързани с някои изключително важни особености на новите видове бактериологично оръжие, затова не е възможно да публикуваме резултатите от нашата работа. Какво да се прави? Всичко е в името на отбраната на страната. За какво могат да послужат изследванията на рака при воденето на биологична война? Попита този път министърът, който, изглежда, се бе заинтересувал. За създаването на нуклеиново оръжие. Отговори доктор Рандън Стон, в който се прокрадна чувството за превъзходство на специалиста, който не би искал да издава професионални тайни. Причините за рака дълго време не бяха изяснени. Съществуваха две теории, едната от които обясняваше всичко с изменението на клетката, а другата – с болестотворния причинител.
А именно в един момент клетката сама започва да действа разрушително върху организма и бързо да се размножава. Това е едната теория. А другата обяснява нещата с това, че вследствие на неизвестен болестотворен причинител, например, при заразяване с вирус, в клетката настъпват промени. При опитите с животни се установи, че заразяването с различни вируси като полиома вируса и някои други може да предизвика рак. Но не бяха открити вируси, които да могат да предизвикват рак у човека. Между впрочем вирус CV40, който поразява и маймуните, предизвиква рак в специално отделени и култивирани клетки от човешки бъбрек. Но експериментите с човешки индивиди са неосъществими, тъй като заболееш ли от рак, невъзможно е да бъдеш излекуван, доктор Рандън стисна устни. От една страна, отдавна е известно, че нуклеиновите киселини, т.е. генетичният материал, от който е изградено ядрото на вируса, са просто химическо съединение и ако с него се зарази жива бактерия, той предизвиква заболяване от вирусен характер и поява на нови живи вируси. С една дума, вирусът, т.е. нуклеиновата киселина, е трудно да бъде запазен жив и ако не бъде внедрен в жива клетка, където би могъл да се размножава, скоро умира. Ако клетката загине, нуклеиновата киселина също се разрушава и загубва заразните си възможности. По този начин вирусът е напълно пригоден за биологично оръжие. Обикновено при бойните отровни вещества е необходима определена степен на насищане, за да се получи смъртоносна концентрация, а освен това действието им е продължително. Например, официално използваните сега в някои страни бойни нервно-паралитични газове при концентрация 100 мг на 1 кубически метър въздух, притежават 100% смъртоносно действие само 30 секунди. Да, те са много опасни, но пък им липсва способността за заразяване. В противоположност на бойните газове, нуклеиновите киселини, дори да са само няколко унции блестящи кристали, херметически затворени в малко шишенце, щом влязат в контакт с живо същество, разрушават живите клетки и едновременно създават неограничени количества вируси причинители. С една дума, нуклеиновите киселини са химическо отровно вещество, което притежава способността за саморазмножаване. Атмосферата в стаята бе напрегната. Оживеният, висок глас на доктор Рандън като че ли внасяше допълнително напрежение. Но докторът, изглежда, не забелязваше нищо. Ситуацията ставаше гротескна. Обзет от мрачни мисли, лорд Линдънел беше стиснал устни. Майор Грей бе вперил безизразен, оловен поглед в доктор Рандън, но не беше ясно дали изобщо разбира думите му. А да не би случайно доктор Рандън психически да не е добре, мислеше министърът, докато наблюдаваше самодоволното изражение на учения. Дали психическото му разстройство не се дължи на това, че както Хеката в Макбет, която непрестанно се занимава с магии и приготвя отрови, така и той вече дълги години се занимава с зловещата работа по създаването на оръжие за масово поразяване. По време на Втората световна война министърът отговаряше и за производството на бойни отровни вещества. Известен му бе случаят, при който един от ръководителите на секретен завод бе полудял, като заболяването му се проявяваше чрез странно веселие. Или пък психическото разстройство на доктор Рандън бе причината той да се заеме с подобна работа? А, Карлски, такъв достоен мъж изгубихме, впусна се изведнъж в хвалебствия доктор Рандън. Във всички тези неща той беше най-добрият специалист. Но професор Карлски с такива изследвания ли се занимаваше? Просветнаха очите на майор Грей. Да, с такива. Той работи известно време като помощник на известния молекулярен генетик Лудвиг Райзенау в института Макс Планк. Преди 4 години Райзенау изчезна във Виена и от тогава нямаме вести от него. Карлски беше гениален. Ако бе продължил да се занимава с мирни изследвания, сигурно щеше да получи Нобелова награда. А каква по-точно беше работата на Карлски? Под ръководството на Райзенау той изследваше хромозомата на рака. А това има практическо приложение при използването на нуклеиновите киселини като бактериологично оръжие, доктор Рандън хвърли бърз поглед към лорд Линдънел. Лордът бе застинал с недоволно изражение на лицето. Дали ще мога да разкажа още нещо, помисли доктор Рандън. Все пак и министърът присъствува. Единственият недостатък на бактериологичното оръжие е, че то все пак е нуклеинова киселина, която, щом се разтвори във вода, губи свойствата си, и зарази ли се човек, то се появяват първоначалните вируси. Така или иначе,
Характерът на заболяването се изяснява с появата на вируса, тъй като той може да се култивира и да се наблюдава с електронен микроскоп. По симптомите на заболяването и от наблюденията се определя какъв е вирусът. Да, днес вирусологията доста напредна. Съществуват предварително подготвени ваксини срещу редица вируси. Ако се познава ходът на протичане на болестта, също могат да се подготвят различни начини за лечение. Коефициентът на размножаването на вируса, пътищата, по които той прониква, също са известни. Така че, дори и да заболее, човек може да бъде изолиран и по този начин да се спре разрастването на епидемията. Обаче при раковите заболявания, дори и да са предизвикани от вирус, щом здравата клетка се зарази, вирусът често изчезва. Нещо повече, при рака, предизвикан от вируси, те изобщо могат да не се появят. Но се случва след облъчване с рентгенови лъчи от раковата клетка да се появи първоначалният вирус. През 1963 година учените Рубин и Темин проведоха известния експеримент, с който доказаха това. Професор Ниши от Вирусологичния институт в Киото, Япония, и професор Фриман от Калифорнийския университет защитават хипотезата, че ракът възниква вследствие на заразяване с нуклеинови киселини, а не при възпроизводството на вирусите. С помощта на статистически методи този факт е почти изцяло потвърден. Как мислите, какво значение има това за създаването на оръжие на основата на нуклеиновите киселини? Личеше, че слушателите, макар да се стараеха да гледат като хора, разбрали за какво става дума, не бяха проумели нищо. Професор Карлски дори допускаше възможността за създаване на оръжие, при което размножаването се осъществява, без да се използва болестотворен материал, т.е. живият вирус. И тогава от новия болестотворен материал, който ни бе заповядано да изследваме, случайно създадохме нещо невиждано. Имате предвид, промълви майор Грей, бактериите от групата Мехмели. Доколкото ми е известно, те са откраднати от някъде и са ни продадени. От СССР или от САЩ. Сега това няма връзка с нещата, които ви интересуват, обади се министърът. Казват, че тези бактерии са открити в космоса. Цялата серия бе наречена Мехме именно поради тази причина. Мехме означава марсиански убийци звезда. Звезда съкръщение от Маршан и Мърдеранго. Марсиански убиец. Б. П. Р. Изведнъж доктор Рандън прихна. Съчетанието Мехме може и да бе забавно, но в напрегнатата обстановка високият смях прозвуча нагло. Това е страшно нещо. Да, в космоса действително са открити изключителни бактерии. Най-обикновени коки, съвсем като жълтите стафилококи, които причиняват гноен процес. Обаче в земни условия те се размножават с ужасяваща скорост, неколко стотин пъти по-бързо, отколкото стафилококите. При това притежават две особености. Ако при бозайниците, за нашите опити ние използвахме морски свинчета, хамстери, котки, кучета, маймуни, коне и говеда, бактериите проникват през респираторните органи, те се разтварят изключително бързо и от тях като че ли не остава и помен. Освен това, ако се поставят заедно с други стафилококи, то и последните придобиват способността да се размножават с същата ужасяваща скорост, както тези от серията Мехме. Доктор Рандън си поедах и понижи глас, сякаш се готвеше да сподели някаква страшна тайна. Възоснова на това явление Карлски отначало смяташе, че серията Мехме са просто вид профаги. Знаете ли какво представляват профагите? Министърът и майор Грей поклатиха отрицателно глави. А знаете ли какво представляват тъй наречените бактериофаги? Вируси с размери от 300 до 21 милимикрона. Това е равно приблизително на една стотна част от големината на обикновена бактерия. Сред тези мънички вируси има и такива, които изяждат обикновените бактерии. Много известен е вирусът Т1-Т2, който поразява бактериите в дебелото черво на човека. Ето защо тези вируси са наречени бактериофаги. Обаче сред бактериите се срещат и някои, които се заразяват от бактериофагите, но не са изяждани от тях, а продължават да се размножават. Бактериофагите са с форма на пипетка. Главата им съдържа генетичен материал, нуклеинови киселини. Към нея е прилепена тръбичка, подобна на опашка. В предната част на тръбичката има пипалца и израстъци. Когато с помощта на пипалцата бактериофагите открият и се прилепят към някоя бактерия, те пробиват с израстъците си дупка в клетъчната обвивка на бактерията и генетичният материал от главата на бактериофага се впръсква вътре.
Бактерията изведнъж променя своето поведение и започва ненаситно да приема хранителни вещества от околната среда. Хромозомите на самата бактерия мутират и тя вече произвежда само нуклеиновите киселини на фага. От тук нататък целият обмен на веществата при бактерията фактически се използва не за възпроизводство, а за създаването на нуклеиновите киселини на коренно различния фаг. Щом се започне производството на нуклеиновата киселина на фага в голямо количество, като се използва белтъкът на клетката, около тази нуклеинова киселина се образува пипетка, подобна на първоначалната, нападнала бактерията. Нуклеиновата киселина на един фаг може да създаде в една бактерия неколко стотин нови фаги. След използването на енергията и генетичния и материал бактерията гостоприемник се разпада и умира. В случая с Т2 бактерията, приела неговата нуклеинова киселина, живее само 15 минути, създава неколко стотин нови бактериофаги и след това се разрушава. Лорд Линдън леко се изкашля, но макар и поизморен, доктор Рандън продължи да говори. Обаче съществуват положения, когато, макар и заразена с същия този фаг, бактерията не произвежда новата нуклеинова киселина, не се разрушава, просто се развива както обикновено. При този случай нуклеиновата киселина на фага не разлага хромозомата на бактерията, а се влива в нея и вирусите се скриват. Но колкото и поколения да възпроизведе такава бактерия, тя предава на децата и на внуците си нуклеиновата киселина на фага. Ала ако заразените бактерии бъдат подложени на някакво въздействие, например, рентгенови или ултравиолетови лъчи или химически препарати, макар до този момент да са изглеждали здрави и без особености, изведнъж се разрушават и от тях се раждат неколко стотин бактериофаги вируси. С една дума, тези бактерии съдържат в себе си гена на възпроизводство на фагите в формата на наследствено предавана зараза. В такова състояние бактериите се наричат профаги. Е, тогава тази серия ме са били профаги, така ли? Попита министърът. Не са били, светнаха очите на доктор Рандън. Колкото и да проверявахме с електронния микроскоп култивационната среда на серията ме, не успяхме да открием вируси. Въпреки това, когато заразявахме култивационен разтвор на обикновени, земни стафилококи с безклетъчен филтрат на тяхната култивационна среда, стафилококите показаха признаци на заразяване с ме и коефициентът на размножаване рязко се повишаваше. Каруски, който под ръководството на Райзен АУСБ занимавал с изследване на рака, щом видя това, веднага се досети. Защото при рака, предизвикан от вируси, съществуват случаи, когато клетката се е превърнала в ракова и макар сама да не възпроизвежда заразния вирус, нейният безклетъчен филтрат предизвиква рак в здрави клетки. Това явление, открито от Райзенал, се наблюдава при така наречения LR12 вирус, който предизвиква рак. Райзенал го е нарекал заразяване посредством нуклеинови киселини, притежаващи способност за размножаване. Доктор Рандън си поедах. Съществуват две теории за възникването на вирусите. Според първата организмът, приличащ на вирус, който не е могъл нито да се възпроизвежда, нито да съществува извън живата клетка и е паразитирал в нея, използвайки собствения и механизъм на размножение, е възникнал едва след появата на живата клетка. С една дума, това е теорията за възникване на вируса от клетката, според която след появата на първоначалните организми вирусът се е създал вторично в резултат на отклонения в ядрото на хромозомата. Според втората теория, паралелно с възникването на първоначалните прости клетъчни организми се е появил и вирусът с специфичен генетичен материал, т.е. така наречената теория за първоначалната поява на вирусите. Опирайки се на първата теория, Райзенал създаде хипотезата за еволюцията на вируса. В нея се разглеждаше въпросът в каква насока ще се развиват вирусите, доколкото те са и продължават да бъдат в тясна връзка с живите организми, дали ще изберат пътя да се размножават не чрез формиране на напълно развил се вирус, а само чрез нуклеиновата киселина, носител на наследствеността. Накратко, според теорията на еволюцията на Райзенал, вирусът, който е възникнал от клетката вторично, като паразитираща форма на живот, в следващия етап от своето развитие вече не минава през формата на напълно развит вирус, а приема трети начин на развитие и размножаване, само чрез нуклеиновата киселина. Тази негова хипотеза бе отпечатана преди 5 години в списание Science под заглавие «Химически съединения, притежаващи способност за саморазмножаване». Но научният свят не й обърна внимание, защото я сметна за изключително дръзка.
Навън облаци закриха слънцето. В Англия бяха настъпили ясните дни от лятото, но този ден бе ветровит и облачен. А и слънцето вече клонеше на залез. Притъмня и стаята изведнъж се изпълни с сиви сенки, мрачни, като падаща нощ. Напрежението, което досега сякаш се бе таило в ъглите, изведнъж изпълзя и протегна лепкавите си пипала. От дългия монолог на доктор Рандън тази потискаща атмосфера ставаше все по-мрачна. Министърът взе от бюрото цигара с позлатен мундщук и я запали. Стаята се изпълни с аромата на тежък ориенталски тютюн. Преди да дойде тук, Карлски беше работил с Райзенел и за това, щом видя странния начин на заразяване при серията Мехме, веднага си припомни теорията на Райзенел. Той допускаше, че серията Мехме не са просто бактерии, а в тяхната хромозома под формата на профак се крие нуклеиновата киселина на още някакъв вирус или пък самите Мехме са болни от своеобразен бактериален рак. Болните от рак клетки имат значително по-голяма размножителна способност, отколкото здравите. Те нали с стерилизирания култивационен филтрат на Мехме се предизвиква рак сред обикновените стафилококи, което доказва, че той съдържа вещества, способни да предизвикат рак сред бактериите. Ракът сам по себе си бива злокачествен и доброкачествен. В този случай навярно е доброкачествен, понеже бактериите се размножават необичайно бързо, но не се разрушават. Как ли не обработвахме ние с Карлски серията Мехме, за да се появят вируси? Използвахме и рентгенови лъчи, и химически препарати, и много други неща. Но нищо не се получи. За тези бактерии, открити в космоса, на неколко стотин километра от Земята, където се разразяват страшни радиационни бури, земните рентгенови лъчи навярно не представляват нищо. Така че в края на краищата от серията Мехме не се появи никакъв вирус.